Ами здравейте, добра вечер на всички. Благодаря за това, че се отзовахте на тази покана. Понеже знам, че има резервации от Димитровград. Добре дошли от Димитровград. Твърди се, че Димитровград е столицата на този жанр музикален, за който ще говорим. А лично аз много се надявам, че в Димитровград ще има и още нещо много важно. Вашия кмет, не знам дали сегашния или един от предишните, имаше огромно желание да направи алея на монументите от съветската ера. И понеже сега това е спорна тема, нали, и в София, и в Пловдив, и в Варна, гащите, така наречените, техния монумент, аз смятам, че това, извън всякаква ирония, смятам, че наистина една такава алея на такива паметници от това време ще бъде страхотен притегателен център за туризъм. В смисъл казвам го абсолютно убедено, понеже съм бил, нали, в Брага, в музея на червения, или Будапеща, къде беше? Будапеща, да, на червения търв. В Прага също има музей на комунизма, мисля. Има. В Берлин, Checkpoint Charlie. Страхотно е. Смисъл, наистина, страшно много хора искат да видят за какво става дума. Но днес ще си говорим за чалга и темата за нея. Ще си сложа очилата, за да си гадам пиштова. Няма да излъжа, ако кажа, че никой не съм разбирал и не съм бил близък до този тип музикално изразяване и усещане за света. Но, както може би за повечето хора, които мислят като мен по отношение на този жанр музикален, какво точно е, дали е култура, субкултура, контракултура, музика, такъв феномен социален, ценностна система, и това ще го кажа след малко моят събеседник. Но като цяло, включително ако следите публикациите на нещо на приятели с нея, ще си позволя да я цитирам почти дословно, по смисъл със сигурност точно, Полина Пълнова, журналиста. Тя често разказваше истории за нейните преживявания в таксиметровите автомобили, таксиметровите шофьори. Та горе-долу това е мястото и времето, в което слушаме такъв тип музика. В автобуса, в заведенията, с подобен инструмент. И никога не ме е вълнувало толкова, че наистина да си поставя за цел да направя подобен формат, разговор, епизод на контракоментар, записва се, после ще го публикуваме сигурно в YouTube. Ако Венци свири достатъчно зле, да не го разпознае алгоритъма на YouTube, нали, за авторските права. Така че дори да не пее, нали, и да свири адекватно ръкопляските, което е необходимо, за да се чувства ентусиазиран човека. Когато на нова година трите национални телевизии решиха, че трябва да ни запознаят за пореден път, да ни срещнат по-скоро с този тип музика, на мен ми стана ясно, че трябва и аз да направя нещо по тази тема. Помните сигурно дискусията, зала Арена Армеец, Лепа Бреме и коя беше? Лесна Смяна си беше? Тя беше, нали, втората с нея. И отпред VIP трибуната всъщност беше в този стил решена, нали, маси с дълги бели покривки, сервитьори, които разнасят. Нали. Беше доста иновативно решение за концерт и очевидно пък събра достатъчно интерес. И по тази причина реших, че трябва и аз да направя нещо по въпроса. И според мен един от най-подходящите музикални експерти по тази тема, с когото можем да говорим, това е, разбира се, моят приятел, журналист, музикант, политик също в някаква степен. В негово отсъствие ще го кажа, не много успешен политик. Въпреки че взеха субсидия, нали? Глас народен. Взеха субсидия. Бяха известно време по коридорите на властта, макар и в София. До парламента не го добутаха, нали? Мисля, че не го добутаха. Освен това обаче и доктор. Доктор, преподавател, композитор. Венци Мисов, да го посрещам с аплодисменти. Надявам се, че ще чуят от върха. Добър вечер, с мен изключително удоволствие да видя. А сега, понеже съм дошъл на гости и темата е ясна, мисля да започнем с Кючека 6 без 10. Как да, аз му казах, че няма да мина без някаква препратка към Evergreen парчетата на Карл Сантана. А, чакай сега как беше. Имаше едно време, защото помниш, в Балкантон, винаги първото парче беше на Сантана и после да. Се минаваше, нали, на някакви други там. Това е музиката, да се която се пуска от няколко минути, 2-3 минути преди новините. Кое беше на Сантана? Не, това не е на Сантана. Чакай, че нещо ги бърна. Мария. Имаше едно Мария. Мария. А, Мария. Мисля, че това беше.
вече. Извинявайте, бе, ужасно, за много ще ви танцувам, там ми е силата, просто съжалявам. Да, затова избрахме приземния етаж или този, който е под кота 0, защото под нас е само, нали... Да. А над нас е само Гесия Танасова, която вече си ни както знаеш. Всъщност да, с домакините, нашите любезни домакини от културния център, ще се появят сигурно по-късно. Установихме със съжаление, че може би съм сбъркал темата. Може би трябваше да изберем за тема Десислава Атанасова и нейната много близка партньорска, професионалния смисъл на думата, връзка с господин Пеевски. И факта, това е една и съща тема, сега не се е чалга. Така че каквото и да изберем. Вижте, ние живеем в истината, че живеем във времето на чалгата и както сега ще се опитаме всички заедно с вас, защото аз много разчитам и на вас, ще ви кажа после защо, да дефинираме какво е чалга, защото ние все още не сме дефинирали напълно какво е това нещо. Та ние живеем във времето на чалгата и чалгата по-скоро дори не като че ли музика, тя като че ли идеология, като че ли философия и така нататък, и така нататък. Но това. Искаш ли да започнем така? Аз ще ти взема малко функция. В процеса на този разговор с хора, между другото, аз съм щастлив, че толкова много хора сте тук. Чувствам се като Веско Маринов в НДК и даже ми да кажа ръцете ти като гора, но... но да се опитаме да си поставим една амбициозна задача в рамките на този подкаст, на този контракоментар с Асен, да дефинираме понятието чалга всички заедно. Като ще се опитаме да го разгледаме от абсолютно всички посоки, възникване, контракултура ли е чалгата, интонационно чалгата, нашата музика ли и така нататък и така нататък. И ще разчитам на помощта на всички вас, за да го направим като някакъв разговор, за да бъде по-интерактивно, така да се каже. Преподавателя, уви, иззема функциите на водещия. Искам само да покажа, че той обезмисли няколко дена усилен труд от моя страна. Всичките тези бележки, които съм си подготвил. Нали, микрофона се пуска и аз може би трябва да ги по този начин да ги пусна. Но нека да кажа някои думи. В крайна сметка, по времето на социализма, част от бележките, които съм си повел, 44-89 година, в България естетическите норми на марксистско-ленинската изкуствоведска критика. Да здравствуйте! Поп-фолкът беше забранен според тези стандарти. Неговата поява, поне според моите спомени и усилията, които съм си направил да се подготвя за днешния епизод, присъствието на преподавателя доктор Мицов, ми подсказва, че пионера, може би у нас, наистина е хисарския поп. Той беше популярен през 80-те години на вече миналия век. Неговия хит «Камъните падат». Трябва винаги това Мазда 3 от гара. Точно този звук, саунд на изглушение, да, кръчмарското го докарва. Защото това е култова свирка, която си купих от една заложена къща преди няколко години и много си обичам. Ямаха, ямашка. Освен това, той привнася, по моя преценка, балканските ритми от Гърция, Турция, Сърбия и ги презаписва на нелегални касети. Имаше такова нещо, видео и аудиокасети. И наистина, както съм си провел тук бележки, те се режеха с ножица, лепяха се с скотчлепенка, отвътре се имаше такова. Знаете тази поредица от мимове, мемета, картинка, на която е нарисувана една касетка и един молив и на нея пише, ако не знае какво е, нали, малка или малък е за теб. Нали. Всички помните за какво се използваше молива и касетката в комбинация, нали, да се превърта. Това е, съгласен ли си с това, че наистина той първи започва да превнася, да привнася? Той беше пионера наистина абсолютно първи и тук е много интересно да разгледаме неговото творчество, защото той е всъщност това, което според мен и според това, което аз смятам, би трябвало да е автентичния български поп-фолк. От там нататък всичко се дели на времето след хисарския поп и тръгва в различни етики, но той е първи. Той е статистият изход. В поп-музиката също имаше подобни напъни, например Майя Нешкови оркестър Благоевград, които не бяха много далеч от това, както и въздесъщата Кичка Бодурова, която за мен е божество. Да. И така нататък. Но това са неща, които предшестваха, смисъл, те бяха много близо от едно до друго, като едното просто беше по-мейнстрим, другото беше по-андърграунд, хисарския поп, призирам. Идва момента обаче, в който идват мутрите, 90-те години, значи 80-те. Може би някои думи за това да кажеш, защото наистина мога да спомена, че този тип музика има своя корен от така наречената кафана музика в Сърбия, в Югославия, Юго. Югославия, да. Което в никакъв случай не е това, което днес познаваме като чалга. Точно така. Няма калотина, в България влиза като юго музика, така, като фолк. Ако искаш да започнем с тази тема, защото тя е много важна.
Моята дисертация, която защитих преди вече 3 години, тя се занимава с малко по-друга тема. Тя е свързана с контракултурната музикална сцена в България. И всъщност една от задачите ми беше да установя проникването на контракултурата в България. Откъде идва? През периферията ли? През центъра ли? Как се случва всичко? Едно от нещата, които и аз изпомням, защото аз никак не съм млад, за съжаление, че през 80-те години в бивша Югославия телевизията беше далеч милиони пъти по-демократична, отколкото у нас. По това време слушахме Радио Белград, други програми. Където начахме за пънк, за место, дали и така. По телевизията се даваха пънк групи, даже имаше еротика и всякакви такива неща. В процеса на изследването ми, когато, например, се занимах с това откъде идва пънк рок музиката в България, установих, че тя възниква по периферията. Тоест, първите пънк групи в България се случват в Кюстендил, в Видин, въобще в края в тази периферия. В другата периферия, Варна и района, там пък първите хардкор групи проникват по някакъв начин. В смисъл, така се е получило. Но в крайна сметка, един от сериозните канали на проникване на тая музика е бил именно Югозапада, тая територия. Абсолютно логично, оттам прониква и другата музика, за която ние сега говорим, сръбската кафанска или тяхната по това време такава музика. Там знаем ги всичките, Лепа, Брена, Цеца, Меца и така нататък, абсолютно всички, нали? Пример, имаше едни пичове, които се казваха Рокери с Морево. Това се случва в началото на 80-те години. Те са прародител на нашото клуб НЛО, например. И даже тази прословута песен Дай Риво Риво Риво, която бе на нашата НЛО, то всъщност е тяхна. Така че, общо взето, по-късно ще говорим дали чалгата контракултура и дали има белезите на контракултура, използвайки определението на Розък, което още в самото начало може би е хубаво да поставим, което е следното. Това е Розък е американски социолог, който изследва точно това, контракултурата. Той пише една книга Създаването на контракултурата. Той я пише във времето на хипи движението, между другото. Тази скала при изследвания на контракултурни феномени се използва общо взето от всички. Аз също не правя това изключение. Мисля, че и професор Тайнов има в това отношение разработки. Аз ползвах един негов труд. Може би единственият, който по някакъв начин е свързан с публика, който писах моята дисертация, макар и той с друга посока съвсем да забива. Мисля, че Ивайло Нойзи Цветков също пишеше за подобни неща, също ползваше Розък. Но Розък дефинира контракултурата като съвкупност от хора, които изповядвайки една обща идеология, се борят с официалната култура, опитвайки се да я променят. И ако използваме тази дефиниция на Розък, ние стигаме до заключението, че всъщност контракултурните групи са части от субкултурата, защото субкултурата е нещо голямо. Там говорим и за футболни агитки, и за квартални банди, и за всякакви такива неща. Но контракултурните групи са групи от хора, които имат обща идеология. Аз успях да дефинирам в процеса на моята работа няколко такива. Това са пънк сцената, безспорни пънк контракултурната публика и в България и в чужбина. Хеви метала с неговите изключително много разклонения, което пък е базиран съвсем друго, не толкова директно политически. И да речем New Wave, Dark Wave сцените, които също формират свои контракултурни групи. И във вторият на мисли, ние с сръбската кафанска музика имаме абсолютно същия случай, който имаме и с контракултурната музика. Тоест, сръбската музика на практика тук беше забранена, официално. Сръбската музика при нас влезе през периферията отново, по някакъв начин, през нелегално гледане на телевизия и такива неща. Въпросът е дали сръбската кафанска музика, прониквайки тук, идвайки тук, успя да формира свои контракултурни групи с обща идеология. Аз твърдя, че това не се е случило. Тоест, не можем да говорим за контракултура в случая с сръбската кафанска музика. Но тя доволно много повлия на нашия, как да кажа, градски вербунг и превърна това, което според мен трябваше да бъде български поп-фолк, в нещо, което е съвсем друго и съвсем различно, и аз твърдя, че тази музика е привнесена, т.е. тя не е автентична. Но за тази говорим сега в процеса на работа. Като търсим отговор на въпроса дали контракултура или субкултура, може би трябва да обясниш какво е и субкултура, и оттам са фундаменталния въпрос дали и каква е на музиката от 80-те години, дали тя наистина се стреми да търси да постигне някакви социални промени или по-скоро дава не обяснение, но дава вкус към живота в онази среда. Точно така. Това е по-скоро чист ентертеймент. Да. Тоест, чистият ентертеймент в България, примерно най-лесно можем да го обясним с някаква много лека поп-музика. Това, което беше наложено след 95-6 година като поп-музика, защото тогава като че ли бяха кастрирани текстовете на всички песни, появи се БГ радио.
Поп-музиката в България също носи огромна вина за това, че поп-фолк музиката я избута в ъгъла и я смачка. Защо? Тя не се противопоставя. Защото остава в, стилистиката на Златния Орфей и Шарля Бопле. Не, то да беше останала там, ще се да различна, защото песните от Златния Орфей, макар и инфантилни, бяха подплатени с доста сериозни аранжименти отдолу. Бяха правени доста професионално. Тоест, там са работили много хора. Там имаше един оркестър от 60 човека, който изпълнява парчето. Ето, сега правих преди няколко години един проект с песен на Емил Димитров, който Даниел Цочев изпълняваше. Искам ти кажа, че това са изключително сложни аранжименти, изключително сложни песни. Ракията идва. Културният център Г8, Ивайло и Има, нашите любезни домакини тук. Благодарим ви за търпението. Докторите са запечатани, нямам нищо да пропускам. И всъщност отказа на нашата поп-музика да се занимава с нещо повече от обичам да обичаш ме, аз преодолявам всички трудности, тези текстове, които мене подобяват, все едно някакъв комсомолец, симпатизант на своя партия е написал в послана на български, например, и някакво такова. Този отказ от абсолютно всичко остро в текстовете, според мен е една от причините поп-фолка да е много по-актуален, много по-вървежен и сред младите, защото в поп-фолка имаме послание от типа, аз винаги много обичам едно послание от една песен на Ивана и винаги си го повтарям, нали, водим в някоя квартал на кръчма и поръчва и се сби и заради мене и такова и на това между мен. Ей как? Забравяш ли ритъма? Има един ритъм такъв, има и още един, който е с 9-8, нали? Това са двата ритъма. Като един я много напомня на това, което сега е долу модерно латиноамериканското регетон. Той е равномерен, равноделен. Другият е неравноделен, той е 9-8 с последно удължено. Обаче вътре има едно такова много мъжкарско, точно в момента, в който си изпучваш горе гениталиите напред, нали, което е на трето време. Нали, получава много интересно такова. И хора, обяснете ми, искам да ви питам и вас. Много съм умувал за това. Какво означават термините, често използвани в поп-фолка, например, алелелей, лей, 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 ръгъдъдъгъдъдък и опса. Опса някъде май го имаше в сръбската музика, но другите аз не мога да... Е, ръгъдъдъгъдък, какво да му е сръбското, не знам, смисъл, да бъде по-скоро... Нали? Аз не се нямам да отговарям. Ами, аз смисъл, и не мога да разберам, явно хората, за хората това е нещо важно, в смисъл, като ти е кофти, като такова, нали, значи какво беше? Годният човек, като му е кофти, пуска блус и чуди и слуша, нали, примерно там някой такъв много тъжен музикант. А кофти човека просто поглежда, сипва си една парцуца и казва ръгъдъдъгъдъдъг да му ти майката, нали, и така. Явно, че това е, има някакъв психологически такъв момент в това, но не мога да си го обясня. Аз не знам дали няма да се отклоним рано прекалено в тази посока, но често сме го чували това, че рапа и хип-хопа са американската чалга. И зависи. Зависи, смисъл. Има рап, има рап. Сега не можем да кажем, че... Да. Не можем да кажем, че Eminem, примерно, е чалга или пък, примерно, Beastie Boys или... Изключение рап е. Public Enemy. Това е страшно за цяло. Да, грешен модел на подържането. Отделно, колаборацията... Любителите на чалга музиката не харесват рап и затова... Не, у нас има колаборации между рап и чалга, просто оттам се получава това. Примерно, ето ти устата и Совка Маринова, например, правят доста успешни колаборации. Той между устата сега направи едно парче от Кремъл, където пира и казва, тук ние е истината, тук другата алтернативната гледна точка е мой очен, хатим пелменчики и така нататък. Нарино, у нас такива колаборации се правят, отделно у нас има рап изпълнители, които аз ги наричам детска чалга, например, Криско. Защото това е... Да ти кажа ли thank you, или fuck you, или thank you, или fuck you, или thank you, thank you, fuck you, fuck you. Много хубав, много добър. Минимализъм... Световно ниво, нали? Просто велико. Но, както и да е, смисъл, рапа е много стоен. Между другото, в момента, най-новата сцена, например, приятелите на сина ми, те слушат рап. Искам ти кажа, че има страхотни млади рапъри там. Григовор, Гена, Жлъч. Да. И имат много интересни текстове, които ние с тебе ще ни е малко трудно да възприемем, защото те говорят на младото поколение, но тези хора са лидери на мнение и пеят и рецитират, не знам, карапират много интересни неща. Установих, че
гледам към теб, а микрофона ми на другата. Защото не съм за изхвърлене. Всеки, който ходи често в телевизионни студия, знае, че това е важно. От коя страна специално те питат ми къде ще седнеш, за да ти сложат ножката от тази и от нас. Прекъснаме в самото начало на въпроса, който всъщност исках да повдигне, и това е, че след хисарския поп идва времето на мутрите, на 90-те години в България. И тогава идва тази ценностна система, според която успеха се мери в златото, което носиш по себе си. Аз за това си имам един термин, дето съм измислил, че контракултура, можем да начем чалгата, можем да начем контракултура на търкащите билетчета, защото това е като цяло какво проповядва чалгата. Бързо лесно забогатяване, готини мацки, скъпи коли и спи се заради мене, пребинек заради мене, нарушават правилата, такива неща, смисъл. Това си е възпяване, точно на времето на мутрите, откъде ти да го погледнеш. Но аз продължавам да търся каква е разликата тогава с този генгстър рапа, който е точно това също. Там става дума за престъпност, нали, става дума за... То за престъпност на много места става. В тип песента на Ник Кейв и Кайли Миньок, като той пее как е заколил и става във водата, също е някакъв вид престъпност, но това е съвсем друга тема. Между другото, много са смешни генгстър рапърите в България, които имат интерфейс на отличници по математика. Спечели от три олимпиади човека, облечен барнат, нали, в така риска с готина екичка и пее кучета матерна, тя ще фанфана, че сте от вас, тук смайте как стерия, такой. Той е адски смешно, дали, защото той човек не е автентичен по никакъв начин. Но това е най-малкият по проблем. А кога изгрява звездата и какво е уникалното в Азис? Той наистина е... Значи той въвежда няколко смисъл. Идвайки, според мен той прави абсолютен контраст. Абсолютно изхвърля извън досегашната нали, сцена тези чалга момчета и момичета, които ги знаем от това време и ги помним. Той акцентира на своята неопределена сексуалност. Небинарен джендър. Да, но от друга страна пък мисля, че за него беше сюжета за удължения пенис. Имаше Паус, такъв, да, покрай един негов голям неуспешен концерт на националния стадион. Там имаше такава история май с как се удължава. Следък, окей, след като отиде в Турция ми се струва, че тогава трябваше да помни този образ, но до турския си период нали, той беше с добра физика, мускулисти крака. Абе, той в началото беше с малко като мен физика, но това е една друга същна тема. От кръста нагоре, да. За съжаление, аз си останах с тази физика, а той стана звезда, виж. Вижте като дървен. Абсолютно. Растете, нали, на... Да, да, да. Как се казва? Но аз на широчина, за съжаление. Да, не бей скромничеш, ти си звезда. Не бих мога. Значи, аплодисменти за Мария Стоянова, с която сме били колеги в Мария Радио. Мария, обичам. По двете радиа, които бих открил, съботния на Хоризонт политически международен обзор сутринта, изключително професионален, за разлика от това, което следва веднага след това, нали? В събота. Това не фоли? Да, и новинарския, значи сте ходили заедно по барикадите 90-те години, 91-а, 2-а, 3-та, 7-а. 97-а, да, да. Тогава аз бях в репортер в Кюстендил, Мария беше в София, после се събрахме в София, първо работихме малко заедно, после мен взеха в казармата. 99-та година. Да. Преди време станах трудовак. Да, и още ви след това, да. И да, аз наистина, в смисъл, това си спомням като наистина пробив на... Може би съдържаха, казвам, без никаква куртуазия към двамата журналисти от Дарик, може би съдържаха наистина през 97-та като истинска новинарска медия. На барикадите бяха, ви помните всички. Някой, който не помни, не е бил наистина свидетел. Знаете, 97-та година. Лукано, видимо да си. Не, с ученици, брат. Се върнем, като живеят динамичен живот. И да сме бяха на барикадата и аз си спомням, че тогава пък правих някакви усилия да наложа един слоган, който много ми харесваше. Приписват го на, може би, на Бялото движение в доцента по история, ще припомня, ако бъркам нещо. От детето до старика всички против болшевика. Страхотен слоган. Но не го възприе тълпата, наложи се, кой не скача е червен. Защо? Много повече смисъл има в този. Защото у нас живеят болшевики и до ден днешен. И те са във всички партии. И връщаме се на Азис с неговата нео. Каква беше джендър флуидна? Какво беше? Не бинарен джендър. Вижте, Азис е феномен, безспорно. Но началото, възникването на Азис беше просто... не беше много различно от това, което по това време се случва, ще въобще си... На здраве. Да, благодаря. На здраве. Чао, да говорим. От твоя препечената, много добра.
Първата песен, с която Ази стана известна, между другото, не знам, да сложим червена точка, се казваше «Напипай го», само да кажа. Напипай го. Да, в ръцете твои, нека то да си играе. С тази песен. Той стана «Обичай ме, събличай ме и нека моето тяло с твоето да сме цяло». Много хубава песен, много добра, любовна. Само деца не се разстат. Та песен е, че много добра. Азис просто обаче много се разви, като в началото е много важно да се каже, че Азис беше от хората, които в известно време не пееха свои песни, а пееха преводни песни. По това време поп-фолка имаше един период, в който той изпълняваше кавър версии, за които си плащаш официално. Между другото, поп-фолка в това отношение винаги бил изряден, за разлика от поп-музиката, което е похвално. Ако можем с нещо да похвалим поп-фолк. Значи Азис, тази песен негова... Да, тази песен се казва Посумюлипо, ако се не лъжа, гръцка песен. Да, така се казва, нали? Да. Има едно интервю, аз между другото скоро писах един материал, един доклад, касаещ проблемите, които българските автори на песни имат с прозодията. И вътре се опитвам да обясня причините. Това е една от причините, че при преводните песни се налага да напасваме български текстове върху вече гуртова музика, което води до неща от типа на... За да ти иллюстрирам най-просто какво е проблем с прозодията, сети си всички песни на графа, те всичките имат проблем с прозодията. Например, чуваш ли ме, виждаш ли ме, помниш ли номера ми, или пък това на Белослава, музиката прави с мене чудеса, нали? Това са песни, които имат проблем с прозодията. Това е между другото една изключително... Това ако не можеш да римуваш според музиката текста, поменеш ударенията на думите. В музиката и в музиката и в поезията има определен ритъм. Тоест, да. В музиката, да речем, ако си в размер 4 четвърти, първото ти време е силно, третото относително силно. В 3 четвърти първото ти време е силно. А когато напаснеш текст, който... Ти си написал върху готова музика вече. Да, тогава променяш думите. По принцип, правилното е другото. Ти трябва да имаш текст върху него да композираш песен. А когато правиш обратното, ти можеш да имаш редица проблеми. Но за съжаление, в България, който не работи такива неща, той не знае, в България се работи по референция много често. И като се работи по референция, ти отиваш, примерно, при човека, който ще ти поръчва нещо, да речем, музикална реклама или нещо, което е с песен. И той искам обикновено, текст, да. Текстът да е готов. Не, той ти дава нещо и казва, искам да ми направиш като е това, само че да е друго. И това се случва в 90% от случаите. Примерно аз съм правил няколко големи реклами, няма да казвам кои. Две са на една много голяма верига магазини, третата на друга голяма верига магазини и една на една банка. Всичките съм ги работил по преференции без една, която до днес не се върти, другите не се въртат вече. И там просто ми даваха едни реклами. Даваха ми едни готови вече реклами. Примерно една ми даваха някаква реклама на Coca-Cola от 68 години, казах, искаме да е като ето това. И аз трябваше да го взема, да напиша нещо, което да е като това и да напаснем текст. В конкретния случай аз работех с много известен български режисьор, когото много обичам, няма му казвам името. С него направихме чудесна реклама, с която даже спечелихме златни медали там в Амена. И тази реклама се получи много добре и нямаше такива проблеми. Но в повечето случаи това води до проблем в текст. И да се върнем на преводните песни, защото тогава се занимавах с това и другите такива много... Много известни хора, които пробиха с преводни песни, бяха, например, Ивана, която изпълняваше песни на Индира Радич. Кой знае защо, тя пееше и спя цялото творчество на Индира Радич, но на български. Например, Шампанско и Сълзи, сръбската песен... Не, Лепи громи, моя друга ми не може да се сета. Както и да е. В смисъл, това е сръбска песен на Индира Радич, която в момента не може да се сета. И едно интервю има на Азис, което тогава се опитвах да намеря, което съм го чел, в което той разказваше защо го правят. Той казваше така: тая песен вече е хит. Аз няма какво да не мога да объркам с нея. Взимам я, изпяваме на български, плащам си правата. Аз съм сигурен, че тази песен, понеже вече е хит, и аз като изпея, тя ще е хит. Тоест има някаква логика в това нещо. Все едно ти, примерно, да си купиш някаква песен на, да речем, на Леди Гага и да я изпееш официално, не знам, може би пък ти успеш да направиш, не знам, тя е хит вече. Така не, че ще слушаш най-момчоци фрик, ако не е друго, нали. В случая с Азис, нали, това е. Освен това, Азис в един момент се усети, че. Той може да го игра по друг начин. Той заигра на струната на градския Соев либерал, изпълнявайки, записвайки песента не хабиби ми тази мотел. Като детенце, на което са турили бурка, и тази, дето беше. И тя беше така политкоректна, скинар се задавя и Ром му подава водичка да пине. Straight age, да речем, е хомофоб, нали, прави на всичко и някакъв гей, не му спасява живота.
и се целуват и така нататък. Това е режисьор, момент... това е режисьор на клипа и сценариста на клипа. Тя и текста беше такъв горе-долу някакъв. Той си играе на струната на градския либерал. И по този начин той успя да излезе на друга, на абсолютно съвсем друга платформа. Той беше легализиран. От това време, между другото, дозина от моите любими Соня, Сови Опиниан Мейкъри, пишеха как Ази се велик човек и как не знам си. Аз ще се отклоня тук за секунда, обаче, защото наистина им, абсолютно искрено казвам, има един проблем с разбирането на терминологията. Преди това обаче, с малко самоирония, работя в посока събитията на контракоментарна живо да са пълни само единствено с гости на контракоментарна ли. Доцент Дечев, Петко Дурмана, художника, Диана Дамянова, добра вечер, здравейте. Тя пък идва от един салон в друг, трябва да ги осигурите за нощувка, ако реши да остане. От един киносалон в другия, благодаря ти за това, че дете. Ама Мария Дамянова не си кани. Как, напротив? Тя ще върне да се върне за тебе, смисъл. Даже звънях и да питам дали ще дойде и тя каза, че... Късняло, в стилистиката на контракоментара днешния, че е на мол. Значи и аз съм бил на мол, не е нищо особено. Не. За Азис обаче, аз го помня него, влезе ми в полезрението и започна да обръщам повече внимание, когато го видях да гостува на... Имаше едно такова предаване по БНТ, Полет на нощта с Искра Ангелова. И той там изпява една песен на Уитни Хюстън. Искър водеше друго, не беше полетен дъщеря. Жоро Дънова беше полетен. Да. Искър Ангелова водеше. Не знам предаване. Нощни птици, да, точно, благодаря. И той изпява едно парче там, на, ако не греша, на Уитни Хюстън. Така, мисля, че това беше. Въпреки че нали с английския не се оправи човека, но ми спя страхотно според мен. И аз тогава си казах, този човек може да пее. Освен това ми се струва обаче, той може да прави и шоу. И наистина мисля, че той промени спектакъла на чада музика. Сам безспорно, Азис е един от хората, които бяха краягълни камъни да. В тая музика, защото наистина е изведе на друго ниво. Сега мен е доста трудно да слушам този тип пеене, повярвай ми. Да, и така общо взето после ми се налага да се казвам. Как се казва там? Трей? Какво е там? Не, то е една такава определена орнаментика, която е много характерна за това източното пеене, която е една така едно много ситно вибрато. Което... Да, вибрато. Да. Значи ти никога не мога да сбъркаш, че един певец е пял дълго такава музика, защото когато ти запее Уитни Хюстън, ти в някакъв момент се чуеш, че той пее нали такова смисъл и то се чува се такова смисъл, особено ако по-внимателно слушаш. Аз между другото съм имал в дългите години, в които работех в пиано бар, аз работех 11 години в пиано бар, между другото свирях помощните пиано бар, защото няма такъв Софи, който не съм. Да, не, там тикен не стане се свириха, там защото руското човек много беше. Това е на Сантана, да. Ето това иска да ги свириш. Съм имал удоволствието и честа с поне 5-6 поп-фолк изпълнители да дойдат и да правим черни сешени. Примерно това се срещам една за Джина Стоева, за Есил Дюран, Десислава и така нататък и така нататък. Нали, много от тези хора могат да пеят поп-музика, обаче пеенето на поп-фолк по някакъв начин е променило техниката им на пеене. Как усложни или как промени, не усложни, моята думичка усложни, но как той повлия на... медийното конструиране на имиджа, на начина по който се предава чалга музика. Защото наистина ми се струва, че през неговите концерти най-вече тази грандоманска, дори ако щеш, поза видяхме. Така ли е това? Ами да, той е смисъл. Той беше един от хората, които превърнаха това нещо в голяма индустрия. Да. Безспорно. Освен това, не знам как, но този човек има изумително много гледания на своите хитове в YouTube. И това не е свързано само с българска публика. Тоест това означава, че това е експортна стока вече и че специално в случая с Азис той е излязъл и защото само в България да направиш 80 милиона гледания не е сериозно да речем. Така че, да, безспорно той беше един от хората, които промениха тази игра. Но мене сега ми се струва, че пропускаме един много сериозен период от време, за да стигнем до Азис. Този период е между хисарския поп, мутро барока и поп-фолк. Глория беше след хисарския поп, пионерите там. И в този период аз твърдя, че там беше извършена една подмяна така, която общо взето тласна тая музика в друга посока, тя прекомпилира. Тоест получи се онова, което ние
не знам как да го наричаме, чалга ли, поп-фолк ли, какво ли, въобще не знаем този термин какъв е. Защото, ако тръгнем от времето, когато аз тръгвам от времето на старите градски песни, нали, това би трябвало те някога 30-те, 20-те, 30-те, 40-те години нашия поп-фолк. Предполагам, вие сте на същото мнение. Аз се замислих, кои са ярките примери за тия песни, забравил съм. О, колкото искаш. Еми, черен глас. Какво ли не? Значи давам ти няколко примера за великата легендарна песен, например, граф Цепелина от тука мина. Значи това звучи като някакво такова, да кажем, айде в най-грубия случай, като някакво фокстроп, че ама по-скоро си е някакво унца-унца такова, нали? Дето Горан Брегович го нарича, не Горан Брегович, ами Емир Костурица го нарича унца-унца мюзик, това нещо, между другото. Това е неговата група, нали? Той, като питат групата му No Smoking Band, какво свири, той казва унца-унца мюзик и всичко име. Което е това е унца-унца. Да, което е много характерно и с ска музиката, защото тя по същия начин звучи. Там е цан-цан-цан-цан, китарата на второ време, на слабо време. И ако трябва да гледаме реално какво би трябвало да е нашия поп-фолк, според мен нашия поп-фолк би трябвало да е, или нашата чалга, или дръзна, би трябвало да е свързана с този градски вербунг. От друга страна, ние имаме няколко опити още през 70-те години, които са правени, когато е започнала да възниква тази сръбска кафанска музика, които са опитали се тогава, още тогава са разбрали, че това идва. И всички знаете песента Лудо младо сън за сънило, нали? Тази песен не е народна. Не. Тази песен е написана от тандема Богомил Гудев и Атанас Косев, ако се не лъжа. И е написана през 70 и някоя година, след което е отлежала около 10 години в Българско национално радио, защото тези, които са чули, са намерили в нея страшно много еротика, което си е така. Но тази песен е написана точно с цел да бъде противопоставена на навлизащата сръбска музика у нас в края на 70-те години. Така че ето ви един пример за авторска музика, за която всички си мислим, че не е авторска, е народна. Мога да ви дам и друг, Катерино Моме. Това също не е народна песен. Това е песен на една много известна приятелска, между другото, понеже не помня много имена вече за това серия. Тук си го бях отворил и сега си ви кажа как се казва. Това е певица, която живее и дори в момента живее в Съединените щати. Тя е била солистка на ансамбъл Пирин, между другото. И само че, сега не знам дали ще го намеря това нещо, по-скоро момента го гледам, не. И всъщност тя измисля тази песен Катерино Моме, но сега не мога да се, как се кажа, обидите ме даже писат такъв материал точно за тези песни преди, да кажем, 2 години. Но това са такива песни, които са създадени и ние мислим, че са народни, те всъщност не са народни, те са си написани, те са авторски песни. Както сега някои много хора смятат, че Бяла Роза е народно поле, тя също е авторска песен. Така че има много такива мистификации. Моята теза е, че ако трябваше да се водиме по причинно-следствената връзка, нашия поп-фолк би трябвало най-вероятно да е свързан по-скоро с нашата стара градска песен и да се развие под тая права. Само че с... Габринус. Да, примерно. Габринус. Да, там свираха точно такова нещо. Да. В смисъл... Да, на Симеон. Там беше и то мисля, че беше един от малкото по това време на два етажа, нали така, правилно се спомня. И много неща са между другото, имаше и... Между другото, в старите градски песни има и влияние на другия фолклор, не само на градския, защото ето ти. Че има 9-8 размер, нали, който е характерен за народни хора, там определени копалица в конкретния случай. Интонационно също са различни нещата. Сръбската кафанска музика има една интонация, но друга интонация имат нещата, които идват долу от Турция, да речем, от техните песни. Там би хармоничният мажор, който е много характерен за пеенето на нашите, да речем, поп-фолк свети след 90-те. Та някъде там в този период, когато да речем, шоу-бизнеса се поема от едни хора с екзотични псевдоними и те, да речем, решават да инвестират предимно и само в музиката, която те харесват, започва да се получава едно разместване на това какво е нашия поп-фолк, започват да навлизат и други неща. По едно време обаче навлиза и един трети аспект, който е
И от днес има хора, които примерно ходят на ретро чалга партията. Ретро чалгата не е сегашната чалга. Ретро чалгата, да речем, е Сашко Васева, Валдес, Сашо Роман, разни такива са. Валдес, Валдес не е Валдес от Фейсбук. Нали, не е Валдес от Крупница, не наше приятел, а да, един друг Валдес, да. Между другото с Валдес сме се напивали още в ранните 50 години. Ето, да. Познавате го, имате колеги, уговарям го от много време да ми гостува в контракоментар. Валдес, ако гледаш, добре дошъл си. Да. Той вода се наше момче. Всъщност, по това време се моделират нещата, но ето ти пример. Много големи хитове, които тогава се появиха и старка, ма изключителни хитове, бяха песни от типа на Селската баня, което беше за мен. О, баня, окей, в Селската баня е голяма. А как беше мелодията на място? Не е болга. Ето и да попа. И тя е на два тона, между другото, тази песен. Между другото, години по-късно, за румънския поп-фолк, ако говорим, има един много велик техен румънски поп-фолк композитор, който се казва Кости, продуцент, който беше написал една песен за една наша певица, която се казва... на Кубрат Полебрището. Андрея, да. Която песен е на 4 тона. Вижте сега. Само това. Не виждаме. До минимализъм и в Селската баня като чили присъства. Това бяха песни, които бяха доста... Да не казвам вулгарни, аз не обичам тая дума, по-скоро... Експресивна. И тая дума не е точна. Плошо просташки, като че не по някакъв начин. Аз се търся поетичен от друга страна, песен. От друга страна, те песни тогава, Амиранска пиратка, Тошко Тодоров, това беше другата велика. Дънките ще цепна. Да. Само да закепна, дънките ще цепна и така. Това бяха двата турбо хита. Ама гледай, ние всъщност... То не е толкова просташко, разбира се, смисъл. Този елементарния, нали, през... Тоест, имало различни, това ти казвам, имало различни течения, които през годините са минавали и са продължавали напред в чалгата. Точно това исках да питам. Всъщност тази, нали, елементарна пошла, както я наречен и сексуално послание, да. Сексуалност тя, според мен, не съвпада с това, което... Аз познавам като онази кафана музика от 80-те в Сърбия. Защото тя наистина е по-скоро развлекателна. И това е нещо като, нали, както в Унгария може би ще дойде да си говарят и свири на масата. Да. Нещо подобно, само че и на певачката и ти пее, нали, до пет на масата, нещо такова. Точно така, да. И как се стига до там, че у нас на влизайки тя придобива тези, нали, измерения. Дънките ще цепна, банана, кеф. Ми много просто, виж, сексуалната революция в, да кажем, на Запад се е случила 60-те години в Усток, там се е пяло Born to Be Wild, у нас се случи в Димитровград и се пееше в някоя квартална кръчма, нали? Така че ние преживяхме тези неща през 90-те години, с много голямо закъснение. И по някакъв стар български обичай, ти, нали, знаеш, ти си гледал български филми, в българските филми няма секс сцена, там хващат, пребиват някои, изнасилват и евентуално убиват, просто убиват и мъжей, нали? Това е долу така и със сексуалната ни революция, нали? В този смисъл се спомням единствено Тодор Колев, арестуван вече в болницата на МВР, и казвам, може и другарката да излезе. Помните го, това е за мен един от култовите моменти в българското кино. И следователя другаря Еди, кой си, нали, поглежда така, но поглежда другарката и тя кимва Коканова, да не сбъркам коя беше актрисата във филма, и тя излиза, нали, и той пита... Светлана Манева. Да, благодаря. И пита, нали, пита Тодор Колев, Ястребовски въпрос, не защо трябваше да излезе. И той отговаря, никоя жена не трябва да разбира, да чуе, че е обичана от някоя друга. Да, повече. Повече от някоя друга. Повече от нея. Така че... Господин Петко Дурман има въпрос към нас. По-скоро искам да допълня, тъй като посещение на обстоятелите, края на 90-те години тук сме на кино място с Георги Богданов, който сме се върши. Работихме съвместно за едно издание, което се казва Pit Music. Това беше такова малко алтернативно чалга. И сигурно някои прокати са останали вече в историята, но за голямо мое съжаление не можеше да... Не успях аз
да наложа на Радоша Шарката гангста имидж образа, тъй като фалира Пип Мюзик и хитът, който не стигна до публиката и иска да разкажа за него, Слоне, Слоне, имаш ли хобот? Много добре. Много добре. На, това е всъщност кавър на Реките на Вавилон. Трябваше цялата сесия да бъде с лимузини, типично гангста, 90-тарски, всичко трябваше да бъде така. Фалира човека издателя, успя да наложи Бони, кои други бяха, освен не си спомням. Те са малко следващата генерация вече. Да. Звезди, да. Идеята ми е, че тъй като точно като правихме снимките пред Шератон, заваля Маград жесток, отпред да имаше една лимузина с тия дето с бумеранг, да, отзад на задния багажник бяхме на Ели. Аз даже трябваше да... Аз отваря колетата, нямаше достатъчно хора за стейдж. И с Радоша Шарката седнахме. До сега сме приятели, наскоро се видяхме в едно заведение. Той, между другото, е рок-музикант. Той е с много... Същото е с Орхан Мурат, между другото. Орхан Мурат, ако не знаете, беше фронтмен на една група, която се казваше Lotus, и песента, сега тя не е много политкоректна, искам да съм негър, негър в Алабама, също за него и той изпълнява. Така че имаше много такива интересни неща. Аз между другото на Кали съм и казвал, че тя според мен трябва да е панкарка и си сбъркала жанра, нали? Тя общо взето се съгласи, ама късно вече. Само да разкажа, защото седяхме два часа някъде и си говорихме, аз наистина седнах искрено, края на 90-те години, занимавам се съвременно изкуство. Нали, принуден съм от нещо да изкарвам пари, съответно правя дизайн на... Имаше и касети още по това време, да. Не само DVD-та. Да, той човека седна и искрено ме обясни. Това е социална песен. Всъщност, как Слона иска да си изкарва честно със своя хобот хляба, да се труди със Слона си, със хобота си. Тоест, защо бях провокиран, нали? Ако това парче беше станало хит, то ще сигурно щеше да стане хит. Слоне, Слоне, имаш ли хобот, всеки ще си търси някакво еротично внушение, нали? А той искаше да каже, иска да каже, той е автор, той пише, всъщност той пишеше и текстовете на повечето Pit Music музиканти по това време. Всъщност това е социално послание. Слона иска да си заработва с хобота, нали, да работи с него, обаче тук никой не те оставя да работиш честно, режат ти хобота. Има много мъха в това, което казваш, между другото. Съжалявам за прекъсването, имаме още какви истории да добавя, но това беше за еротичното и социалното в ретрочалката. Да, и между другото си много прав. И двете ги има в изобилие, като ние не знам кое е повече от двете. Аз не спусна микрофона, всичко е наред. Да, виж какви хубави неща интересни разказват, Петко. Докъде стигнахме? Стигнахме до там, че се разклонихме в няколко посоки и тук някъде на мене вече започва да ми се губи част от тази история. И аз съм изключително затруднен към днешна дата да дефинирам какво е поп-фолк и какво е чалга. И започвам да си мисля, че защото чел съм много какво казват различни хора по тази тема, много е трудно с дефинициите в музиката. Особено в тези, в които касаят поп-музика, контракултурна сцена и така. Ще ви дам един много крещящ пример. То не е само България това. После ще ви кажа защо, например, преди една година поради някакво случайно стечение на обстоятелствата присъстват на една среща, господин Дамянов е тук с Кирил Петков. И той каза, аз имам брилянтна тема за културата. Какво ще кажете? Ние да вземем всички държавни културни институти, да ги ремонтираме, да ги направим мун, и после ще разформираме всички трупи и ще направим един конкурс по качеството и те ще се явяват и ако някой спечели този конкурс по качество, той ще играе и аз станах и си тръгна, защото съм учил от провинцията, имам нисък прак на търпимост и ще да направя някаква глупост. Нали. Какъв е проблема на Кирил Оксфорда? Това да е на Йейл, там каквото. Да. Все тая. Проблемът му е, че той не може да дефинира какво е поп-култура и какво е висока култура. Тоест, той смята, че в театрите се играе вероятно, да речем, нещо по Марвел. И то може да се продава само и да си докарва достатъчно пари. Да, по Марвел. Да.
евентуално ако пуснем някакви веган пуканки, такива от чили моя и кумкват, нали, може по-готино. Експандирани се казва. Това е голям проблем. Той не е проблем на Кирил Петков. Това не е проблем на никой. Това е проблем в дефинирането на това, коя култура каква е и коя музика каква е. Ето ви пример. 89-та година Металика са на гребена на вълната. Трябва да им дадат грами, а вместо на тях дават грами за хеви метал на Jethro Tull, които свират прогресив рок с флейта. И това става международен скандал. Казва се, че комисията по грами някакви много възрастни хора, които нямат никаква представа какво е хеви метал, самите Jethro Tull се самоиронизират. Не, пускат на утвърди парчета. Не, нямат. Значи, в сравнение с Металика, те са като детска песа. А самите Jethro Tull се автоиронизират, пускат една снимка на флейтата на Ян Андерсън и пишат флейта най-металния инструмент. И така нататък, нали? Става голям скандал. На следващата година правят реформа в връчването на наградите и тогава Металика взимат хеви метал вече, нали? И всичко е наред. Имаме голям проблем с дефинирането. И то проблем касае и това какво е поп-фолк и какво е чалга. И мене ако питате, от, това ще го кажа съвсем аматьорски, излизам от позицията си на човек, който преподава музика. За мене чалгата е идеология, избор от философски понятия, а поп-фолк е това, което се родило от тези философски понятия. Чалгата е... Като, за да довършим статистиката, да. Нещо като идеята за промяна и сглобката. Да, да, нещо такова, да, нещо такова. кажете вие какво мислите по този въпрос, защото това е много трудно за дефиниране. Значи и двете неща би трябвало да, практически да са едно и също. Ама като че ли не са, ние под чалга разбираме нещо много голямо. Поп-фолка на практика, ние със много се поговорим за това, той се появи на мястото на поп-музиката и успя да изтика поп-музиката във ъгъла, защото поп-музиката ни не направи нищо за това. Това е, може би, една от темите, които след малко трябва да разгледаме. Защо поп-музиката се предаде толкова лесно? Но ми е любопитно и вие какво мислите по тази тема, защото това са две понятия, които лучи касаят едно и също, пък всъщност не са едно и също. Не знам. Поп-фолка не е ли по-рафинирания вариант, а чалгата да е по... Да кажем, че... Поп-фолка е поп с елементи на фолк, което би трябвало да е нещо хубаво. Чалгата е събирателно за цялата простотия. Поп-фолка от планета на тапека, пък чалгата е тежо. Може нещо такова, секунда. Можем да ползваме още една брошка, но уви, за съжаление, за да вкарам и нея ми трябва един кабел 2 по 3,5 мм жак. Имаш ли такъв? Не, имам голем. Еначе ще трябва да говорите от залата високо. Да. Вече си признах, че съм пристрастен към чалгата. Смятам, че това е... Аз съм абсолютно убеден, че освен че е субкултура, че е нещо много сериозно. И давам веднага пример с нещо, което е толкова самообсебен. Това е на Динго и Шовара изтървахме коня. И това не го знам, човек! Знаеш, че... Виктор Божинов заради мен, понеже толкова аз на презентация съм представял, пускал съм го, започна на нещо, не си спомня, организирано за европейски проекти, пускам с Динго и Шовара и Изтървах на коня, защото там също има препратка в клипа за към Европейския съюз. Това е, да. За мен е изключително култово, самия клип, самата песен. Предполагам, че на Вики днес някога съм оглушил, защото под прикритие, ако някой се сеща, в един от епизодите те залагаха едни хлебарки, бяха бутолечки, които се надпреварваха на изтървах на коня. Ти да не го намери в YouTube, естествено. Значи да намери в YouTube това парче. Това парче е нечовешко. Идеята ми е от текста, препратките, там са Доган, там е въобще... Я да видим. Кремино. Това е, нали? Музикално е... Това не е икон, това е, нали? Налагат стъпка. Има определена танцова стъпка. Т.е. това е класика. Не знам защо е толкова подценен. Не знам защо не е... Това пък ми отива към един трети жанр, който е малко тип сватбарските тези свирения. А има едни такива... Чалгата как се дефинират всъщност? Това е, ето това е, което търсим в момента. За мен е чалгата и идеологията.
а всичко останало произлиза от чалгата. Тоест, само исках да се довърша, съжалявам, че толкова вземам думата, аз съм говоря, но чалга, понеже си направих, делял съм много време върху чалгата, чисто от към визуалната по-скоро страна. Тя тръгва от музика, която е от Османската империя, от турско. И гръцко, и турско, и така нататък има някакви различни влияния там. Самата войска, т.е. каквато и да е руска по това време, е на султана. Да. Тя като тръгне на някъде да наказва някакви, някъде се е служило пред месец, примерно, е имало бунтове. Тя докато тръгне тая войска, за да стигне да ги накаже, нали, отнема време. И цялото пътуване е някаква процесия. То не е, да, и свират се зурните там на пътя и така нататък. Да. Да, са наричали момчетата, които свират. И те са били пред самата армия чалги. От тогава идва... И всъщност при нас има този негативно значение. Да, поради Македония, където, която е малко по-дълго останала от турско от нас, там чалги няма този негативен, толкова негативно значение. Така че наистина това е абсолютен културен феномен. Смятам, че пробивите, като е въпрос на изтървахме коня, и нещо, последният хит, между другото, и пак е във връзка с това, което спомена, това е някакъв кавър, той е кюстендилски младеж, който прави на румънеца Енчев, щипниме тук. Щипни дип. То става хит от един, който рекламира дюнери в Турция. Да, турист. Сещам се, да. С него Штиби Дидип в момента е световен хит. Аз имам студент в Западния университет, който е ромски музикант, седи в Кюстендилец, и той ми показва това парче. Упромайто ми е, да. Ние имаме на практика супер подценен потенциал. Но не знам защо... Ако говорим за ромската музика, защото там отиваме в друга плоскост. Не е по-пуска. Аз не искам да говоря за Софи Марино, защото има далеч по-важни неща, които трябва да кажем и за ромското музициране, и за така нареченото сватмарско музициране. И това е, че... И давам един пример с един човек, който го е целунал Господ наистина, и аз го свърнам шапка даже сега. Това е Ибрям Папазов. Значи ако имаме гений у нас, това е Ибрям. Но това, което свира този тип оркестри, това е друга музика. Тя между другото има едно към едно конструкцията на, да речем, американския бибоп. Ма едно към едно. Не случайно, още 80-те години Бели, зелени, червени и оркестър Тракия направиха една убийствена компилация заедно, която свират Петър Ралчев и Ибрям Папазов. И тя е джаз и тяхната сватбарска музика като импровизация. Значи, какво имам предвид? Бибопа е музика, която общо взето, така, Чарли Паркър е най-големия флагман. Това са едни теми, които се наричат там стандарти в джаза, което тема, да речем, в конкретни случаи, ти е на Чарли Паркър. Нататък. И върху това нещо започва да се импровизира. Всеки един от бенда започва да импровизира върху това нещо. Има там определени неща, там четворки, осмици, бриджове, стоп тайм брейк и така нататък. Такива неща, които джазмените ползват. Аз даже не съм най-велики експерт по джаза. Обаче, абсолютно същото наблюдаваме като феномен в нашите сватбарски оркестри. По същия начин има една тема и върху тази тема после се развива абсолютно всичко. Това обаче е друга музика. Тя е инструментална. И тя действително си има своите наистина гениални представители. У нас има изключителни музиканти и от ромски, и от турски происход, и българи етнически, които свират тая музика и я свират изключително добре. Но там аз по-скоро не би ги сложил при поп-фолка по никакъв начин. И ще ви дам един пример, доколкото мога да го изсвира в точно този албум на Бели, зелени, червени и Иво Папазов. Имаше една песен, едно парче, което беше горе много звучеше към почва като джаз. В смисъл, така се развиваха нещата. Много интересна компилация. Има го, между другото, все още се намира това нещо в YouTube. Можете да си го намерите целия албум и да го изслушате. Много интересна музика. Това е друг феномен. Това според мен по-скоро не е чалга. Ние за чалга говорим като съвкупност от
пеене, текстове, естетически критерии някакви заложени вътре, и може би и публика, която слуша това нещо, защото и това е важно. Тези феномени, местата, с които се меткат салфетки, взимат се хранителни добавки в туалетната и така нататък, нали, стават бои и някакви такива чудесни преживявания в събота вечер и така нататък. За мен по-скоро това е мястото, на което трябва да разгледаме типичния класическия контекст на тая, на този природен феномен. Не ми се иска обаче да пропуснем и една също според мен отличителна характеристика. Може би някъде между кафа на музиката от 80-те и влизането и в България активно 90-те, ама дори след края на юговойните. И там наистина има една, в моите разбирания, тя има и такъв елемент за тях, нали, за югосите. А не случайно Лепа Брена, чието име Фахрета Яхич, в Босна родената, а Лепа Брена е творския псевдоним, една от известните и песни е «Аз съм югословенка». Аз съм юго и славянка. Аз веднага се сещам за едната песен «Чмокни ме, чмокни ме, чмокни». Тук ти ще се развихиш, сигурен съм, но, но това, което аз съм си го поставил като акцент, също планирайки на нашия разговор, примерно вдовицата на Аркан, Цеца Величкович, тя била в България, Бойко Борисов е един от най-големите фенове у нас. Лепотица идва в България, твърди се, че един от най-добре посетените концерти по принцип в България, ни с хеликоптера на Тодор Живков. Лепа Брена. Двете години след сварването му от власти. Е, това е тя казва, че това е най-големия концерт в кариерата и по принцип. Да, 90-та година, ако се не лъжа. То беше много емблематично, само ще прекъсна за секунда, защото в рамките на няколко дни Rolling Stones направиха концерт в Чехословакия, се срещнаха с Хавел. А у нас? Майкъл Джексън направи концерт в Букурещ. И Лепа Брена направи концерт в Да, това е показателно, но, но в, в Югославия, тогавашната, ни, днешната Сърбия, това което останало, този тип музика, тя има и доста милитаристично звучение, бих казал. Видов Дан е песен за Косово, нали, което знаем от техния слоган Косово и Сърбия. Да. Този аспект, дали си го изследвал и дали се чувстваш, дали можеш да кажеш някакви думи в тази посока, как всъщност тя има и доста етнонационалистически елемент, ако правим. Да, обаче пиш в България, като че ли пък това не фигурира. Това са две различни посоки, да, политически. В смисъл, това, за което току-що говориш, да, и това, което каза преди малко за Лепа Брена. Да. В смисъл, това е поредица от песни, които искат всъщност да поддържат идеята за Югославия, а другото си е вече сръбския национализъм, нали, което тая втора линия. При нас опитите на поп-фолка да се замесят в нещо повече от това да пее за мацки и коли на психо, завършват с катастрофата «Моя страна, моя Германия» от преди няколко години. Клетия ром, който живее в Германия, с право ще бъде осъден от Тимо Димитров Джуниор, защото това действително си изключително сериозна гавра с тази песен. Аз лично познавам Емо Димитров, той ми е съученик. Искам да кажа, че той Junior. Да, никога не е имал проблем с това да даде авторските права, но човека винаги иска да се увери какво се случва с песента. Но тук в случай нито са го питали, нито нищо, изпрощали са нещо, вероятно с патриотична цел, виж какво става. Просто това е, това е музика, която е тази музика, тя е възникнала в мокрите сънища на Компира, Тюфлека и с Дармата. Разбираш, тя е оттам е тръгнала тази музика. Тя не е естествено продължение на нашия градски фолклор. Дори и на мръсния ни фолклор, защото ние имаме мръсен. Баба ми, между другото, Бог да почти, знаеше изключително много такива неполиткоректни песни и ми ги беше записала в една тетрадка, и аз загубих тази тетрадка, човека. Баба ми много отдавна си отиде, но си спомням, че вътре имаше една велика песен, извинявайте, няма да съм много цензурен, но в нея тя беше любовна и се пееше, нали, ние ще така, дъра, и последната строфа. И накрая, преди да си тръгна, искам да те питам, дали ще пръднеш, щом се разделим? Велико смисъл, това действително беше или това друго човек, който си лягнал с гемето, напукнал фето и такива смисъл. Веднага след 9 септември писали, нали? Знаеш такива песни, баба ми много велика жена беше, аз много си обичах. Тя ме научи на първите мръсни думи, които нам между другото Асене. Няма да ти ни кажа сега в ефир. Не сме в ефир, може да кажа. Но там, дори в това, това е сарказъм, ирония, политически разни шаржови и така нататък, но има някакъв смисъл, мамка му. А другото, което идва после, в
всъщност то се лута между някакви такива неомутренски барок истории, които трябваше да бъдат разказани на хората и те да смятат, че те набързо забогатяли хора са някакви много велики. Песните бяха в тяхна прослава. Ние знаем, че между другото има такива песни там, които са посветени на мъртви вече, мутри, роднини, сега. Даже ще се опитам да се сета в процеса на разговора за такива песни, защото има такива, нали, смисъл. Пели птици. Да, пели птици, точно така, да. Всъщност идеята, която беше, може би, за този въпрос, скрита беше това, че наистина Цеца, нали, като убийца на Аркан, след убийство на Джинджи в Сърбия през 2003 година, те няколко месеца, 4 месеца, мисля, че е в затвора, в ареста, защото според следствието тя имала връзки преди и след убийство с няколко знакови лица. Милорад Лукович Легия, Душан Спасович Шиптара и Ден Миленкович Бъгзи. И сега, обаче у нас ние не знаем този контекст, защото българската медийна среда и музикална критика не ни информираше изцяло. Ти кажа, че имаме музикална критика. И това е новина, която е току-що. Вече час и 10 минути правим музикална критика. Но по принцип музикална критика у нас няма, да ти кажа. Мисълта ми е, че именно може би, защото и дали има връзка. Коректно задава въпроса. Дали има връзка между това, че този, специално за Цеца, ако говорим, точно този контекст, Наркан, вдовицата, този сюжет ние го, не го чуваме, струва ми се, и ти връщам думата, да. С извинение за отклонение. Не, много важно, много важно уточнение. Ние виждаме, нали, аху-иху, бирата, ракията, но не знаем една съществена част от историята за тази музика и за някои от нейните лица, символи. За добро или за лошо, у нас като че ли, Петко е също ти да дадува само да кажа, да не си забравя мисълта, че вече е генето синие! И за добро или за лошо, при нас като че ли нямаше такива хора, т.е. поп-фолк певици, съпруги на някакви много сериозни главорези, като че ли да се спомням. Имаше ли? Не. Да, ма не на такива чак толкова, да, толкова сериозни главорези, нали, започнали някакви войни. 10, да. Но има го това. Има го това и това е също важен аспект. Ти си прав. Това означава, че е част от историята за какво да ти кажа, сбърканите ценности на някакви хора, някакви поколения и така нататък. Много е странно всичко. Всъщност, този аспект ми е, наистина ми бяга много. Но го има. Ако се върнем към 2023 година, класация на YouTube за най-гледаните видеоклипове в тази платформа за България и Румъния показва, че те наистина са бастион на поп-фолка, така, а най-слушаните изпълнители на Запад, говорихме за рап-музиката, ни са рап-музикантите и хип-хоп изпълнителите. Тук даже не знам как да го формулирам въпроса, ама това какво ни казва? 23-та най-гледаните клипове за България и Румъния са поп-фолк. Че другата история подменената история победила. Миналата година и по-миналата бях замесен в писането на новата културна стратегия на София 2023 година и с Мартин Михайлов от Строежа заедно бяхме като представители на контракултурата, той на клубовете, аз така вече и в професионално ниво, като човек, който и преподава история на поп-рок музиката и общото посвети няколко години да пише дисертация свързана с музикалната контракултура. И тогава поканихме изключително много млади музиканти на среща. Говоря ви за най-младите. Има едни такива музиканти сега от най-младото поколение, които изключително много ме радват и на които винаги по всяко време бих помогнал. Например, младежки групи, които правят така наречените All Ages концерти. Това са групи, които правят концерти за най-малките, които слушат 10 часа вечерта, за да могат те да се приберат. Класически пример, има една много яка група, Спални места, намерете ги и ги чуйте, те са поп-пънк, много интересни пичове, приятели сами, малки. Поканихме ги и тях, дойдоха и техни представители. Защо толкова много ме радват тези групи? Защото те успяват да дръпнат най-малките ни хората концерти, така ги дръпат от чалгата. Защото иначе чалгата е навсякъде, тя завладява всичко. И тогава ги питахме, и аз тръгнах да държа една реч, която казах, искам да се предворим с чалгата, искам да тукам. И тогава те погледнаха и ми казаха, че ти в коя година живееш? Чалгата си окей, ние не мислим, че това е проблема. И аз бях потресен. Викам, те институтност не го казвате това, защото ние по старото поколение се бунтуваме на чалгата и продължаваме да се бунтуваме. И смятаме, че това е отвратителна музика, отвратителни текстове и въобще не е достойно да бъде показано по телевизия. Аз съм изключително край в това отношение, но така мисля. Казаха, не.
Чувате се съвсем окей, ние ни обръщаме внимание, живеем си в симбиоза. Големият ни проблем е, че ние сме зле. И аз ахвам, викам как така. Ами ние как да борим чалгата, когато се съгласяваме на всякакви компромиси? Ние се съгласяваме да свирим на скапано звучаване, клиповете ни са за по 30 лева, а китайите са ни за по 100 лева. Как очакваме да се борим с хора, в които е инвестирано хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди левове? И аз тогава разбрах, че може би моят подход с рогите напред, нали, като класически представител на Зодио Вен, може и да не е съвсем правилния. Може би трябва да приемем реалността, в която чалгата вече е победила, защото тя е победила. И ако ние в София се заблуждаваме, че има някаква надежда, предлагам на всеки да се върне в провинцията. Ама дали това е проблем? Ако това, което слушам и час и нещо разговаряме с теб вече, всъщност има много сериозна музикална основа в този тип, този вид музика. И много сериозна, не е, и много сериозна в тази финансова основа. Не е някакво пример с трите, нали, да. Класичка. Има много по-сложни неща, особено тези, които пеят там такива флагманина, ето Софи Маринова. Господ ти е дал глас, нали, аз не мога да я слушам, но тя наистина пее много добре. И други такива хора, нали, не е само тя. Професионално има изобщо основа за такъв тип противопоставяне, нали, да има ли още, нали, смисъл от нашето време, нали? Така, да. Ще ти говоря на това. Жълти павета в Кюстендин, да. Жълти павета в София. Няма жълти павета в Кюстендин. Панкард, метал, рокаджия, нали, това означава да мразиш по дефолт, мразиш чалгата, защото това е нещо пошло и нещо, нали, кое. А всъщност, може би не е точно така. Аз си спомням, пак от моите юношески години, в Созопо имаше един много известен бар, Пъци бар, който... Да, още го има. Още го има Пъци бар. Силно. И там заедно са ни рокери от Червена звезда, и в Червена звезда имаше рокери. Няма да споменавам имена, защото някои от тях имат и политически така, роднини в политиката, да го кажем. И в Пъци бар, там най-популярната касета, която се въртеше, докато нали, се пиеше това, което се пиеше там. Но обикновено, какви бяха лататата? Това е макиято, беше на Весна Змянац и Дадо Делекс 88-ма. Мисля, че така беше парчето. Много яко се въртеше. Точно това не знам защо. Знаеш ли от и това? Не. Знам какво. Сигурен съм, че го знаеш. Ще потърса. И всъщност, ми Весна Змянац... Аз 88-ма знам Месая, съм много добър опум между това. Много добре. Такива неща слушах аз. 88. Да. Весна Змянац, ето го. Да. Лето 88. Биха. И така звучи. Я да видим. Чай сега, че тук интернета малко избяга. Та мисълта ми е, че дори хеви металите, нали, рокерите, за съжаление интернета отишъл. Ти вкара няколко неща, които са много важни да се кажат и затова сега ще почна, докато не съм ги забравил отново. Да, аз го намерих. Едното е... Ние говорим сега за поп-фолка, забравяме пънка, хеви метала и да. Всичките тези стилове, които 87 и 8 година на практика бяха единствените, които се противопоставяха на социалистическата действителност. Кравай и така нататък, първите underground концерти, прословутия концерт с лятното кино, който завърши. Това беше първият концерт, знаеш къде беше? Детски сърца. В резервното първо районно го знаете на Раковски. Да. Там сега има едно много такова... Може би Соево кафене, не знам, да. Много точно гърба на Френската гимназия, улицата, която не знам как се казва, дето Господ я пази нея, там сега на кафене, там беше едно клубче и там ми беше първият концерт, спомням си, даже билети имаше, мисля, не съм сигурен. Та много интересно, специално с контракултурата, с реклами, нищо да. Краха на големия крах на българската музикална контракултура около 94-95 година. За мен е последния голям български музикален контракултурен албум е последния албум на Ер Малък, който се казва лично, изключително велик албум, намерете си ми го чуете. Велик наистина. Защо умира контракултурата беше един въпрос, който много ме занимаваше. По линията на най-тънкото съпротивление, дълго време аз смятах, че това се дължи на имигрантския поток. Дали, хората са тръгнали да емигрират, вече идва виденото време, майката си трака, не знам си какво, така нататък и всички. Говорих тогава с хора от БАН, които казаха, че всъщност няма такова нещо. В смисъл, голямото емигриране в България е било възродителния процес тогава, дали са заминали 1 милион души, да речеме. След това е имало някакви периодични, но те казват самите, ние трудно можем да установим, защото много от тези хора те не са си тръгнали за винаги, те също са от България и така нататък и така нататък. Абе, като цяло не може да се каже, че хората са минали 95. И аз тогава почнах да се ровя какви са причините. И причините се оказаха много.
Едно емблематично интервю направих с Владо Унгареца, който е на контрол, основен композитор, текстописец и човека, който всъщност да. Майка, да, напълна Владо Руснака, как легенда от Кравай. И Владо Унгареца какво разказва? Леле, какво беше турбохит, носеше се от всякъде. Абсолютно смисъл, въртеше се, къде се сетите? И аз седях и продавах контрабандни цигари на женския пазар, защото нямах с какво си плата ток. Значи проблема къв е, тая сцена не е могла да стане професионална. Защото по това време излиза точно тези екзотични хорица, Компира, Макарона, не случайно казвам, защото имаше такъв човек, не го басписаха, и други такива. И тези хора всъщност експлоатират факта, че тези групи в този момент са супер популярни и са нагряване на вълната. Ограбват ги най-безжалостни и оставят е така и те се разпадат в един момент, защото вече деца се раждат и така нататък. То не се живее само на рок-н-рол и на пиене на ефти, на водка, от която от 20 човека един остава с едно око, другите с без око. Другата обаче голяма причина, и това е наистина много тъжната история на контракултурната сцена, е, че контракултурната сцена губи своите врагове. При възникването на контракултурата, например, аз много обичам да давам пример с групата, която е първата българска панк група, която се създава още 78 година в Кюстендил и се нарича Нови цветя. Та пред 86-та година, когато става аварията в Чернобил, Нови цветя пишат една песен, която има следния текст. Радиация в градската канализация, радиация маролитоса провокация, радиация скапана цивилизация, популяни и горички, падат заразени птички, ритат бавно с кръчета, пеперуди и пчелички. Радиация, в паника е цяла нация, радиация да си направим дегазация. Пишат тая песен, записват тя, почват да разпространяват, след един месец ги прибиват с полицията, пребиват ги от бой и те не виждат сцена до 1989 година. Обаче в 1989 година всичките тези групи започват да се борят за една промяна. Тая промяна в началото не е идеологически обусловена. Те хора, всичките, които бяха на Кравай, те не знаеха какво точно искат, но искаха да изглеждат различно. Това беше единството, което те искаха наистина. Искаха като излязат да не се облечени с тая шибана му умна ширпотреба, която предлага социализма. Искаха да изглеждат различно. И аз и ти сме ходили на Кравай най-вероятно, защото сме така обществото от това поколение. Косата с лимонада нагоре. Крем за бръснане. Да, старото сако сватбено на баща ми. Аз така съм се снимал на първия си паспорт, между другото, което е без ревери тук. И така нататък, и така нататък. Около 93-4 година, синката, когато те успяват да се преборят... Синката, с която бабите си води с косите, да, се използваш от панкарите. Да, за... точно така. 1994 година. Те почват да се бунтуват, правят от големи концерти, с които искат да отпадне комисията по цензура в Българско национално радио. И тя отпада, защото излизат всичките групи тогава, които имат огромна, огромна фенска маса. Комсомол се опитва да ги яхне, не успява, изпуска вълната, комунизма си отива и така. И те хора в един момент около 1993 година се озовават в позицията на хора, които нямат врагове. И те губят своята идентичност. Това е крах на контракултурата. Кой е врага на чалгата? За да толкова силни гляда. Никой. 95-та година изпадаме в вакуум. Няма рок-н-рол. Поп музиката те първа се модерира. Те първа има голям скандал. Ние естрадни музиканти сме или поп музиканти. Термин естрада е фалшив. Той не съществува. Естрадата е нещо, което обозначава място, на което се излиза. Създадено през 60-те години с указ на ЦК на ДКМС. За да може в един концерт да има абсолютно всичко и да не могат да се формират контракултурни групи по време на концерта. Тоест, ако ти излиза само една рок-н-рол група и свири около нещо, образуват фенове, както се случи с втората формация на Тангра. Това е първият български контракултурен албум, издаден официално, нали, тази втората Тангра, New Wave Tangra. Това не допускаха комунистите да стане и те затова правиха една голяма сцена, на която имаше фокусници, на която имаше народни певици, на която имаше примерно някой, който да речем танцов ансамбъл някъде. И така звездата, примерно ще ти е да речем Мини Иванова и група Старт или не знам си какво някакви такива сте и птичка. Много я обичам, много е добра. I'd like. Липсата на врагове убива контракултурата. Липсата на поп музика. Да преведа ли това или не? Да. Няма нужда. Липсата на адекватно нещо друго, което да се противопостави на поп-фолка, прави така, че поп-фолка на практика терена му е разчистен, за да върви напред. Защото не се конфронтира. Няма с кого. Самата поп-музика, самата поп-музика по това време предприе една друга тактика. Това беше това поколение, което е там около графа, княза, царя и разни тия, които се появиха с звезди, които решиха, че трябва да пеят един кастриран без зъб такъв поп, нали, който примерно най-острото нещо, в което може да си изпее, три пъти повториш обичам те, да речем, което е много хубаво и разкошно.
И те, между другото, много се обичат това време някъде. 96-та, 7-та, 8-та, там възникването на ММ, много ги въртяха и така нататък. Обаче, това не може да се бори с другото, което имаше по-остри текстове, между другото. Например, и поп-фолка. Поп-фолка има по-остри текстове, колкото и да са отвратителни, те са остри. Значи ти да изпечат, ето кметицата, символизва цицата, това е остро. Да, да, не е политически ангажирано. Това няма никакво значение. Никой не търси вече политически ангажирано. Политически ангажирано сме го приключили 95-та година. И сме го фърлили с мазето обратно. То ни е свършило работа. Свилило ни е по митингите, ние сме станали вече в управлението, взели сме качамака. А вече сме ни интересували, нали? Смисъл, това е положение. Знаеш какво си спомням? От това време се наложи... Аз не съм съгласен с това, но мита, че първата твърд рок, не метал точно, но хард рок банда българска са Щурците. А всъщност, ако ги сравнеш Щурците, отклоняваме се от темата за каква на част. Не, то е важно, защото то всичкото това е част от идеалната спръзвам. Ако ги сравним Сигнал и Щурците, според мен по-автентични бяха Сигнал. Ама Сигнал са малко по-късно от Щурците. Щурците са си имали своите проблеми, аз между другото... Първият хеви метал концерт в зала Универсиада, помниш сигурно. Да, сигурно Сигнал бяха по-твърда група. Не, не, Щурците бяха тогава. Да, но и Черен Кон. Сигнал имат една история от 80-те години, която с началото на 80-те, в която свират в Бургас и почват много да кофеят хората. Милицията, народната милиция ги почва да ги бие. И Данчо Караджов не издържа и казва, ние не можем да свидим под ударите на милиционерски палки. И после няколко години няма Сигнал. Но това и аз съм го преживявал като част от група, която беше забранена 97-та година. И по време на демокрацията сме... Ай, малко в тази посока, защото за да бъдем максимално и към така, чувствителни и към евентуални наши критики, хейтерите, имате доста брутални текстове. Така е. Това какво е? Сега няма да мога да се сетя в момента, но... Не искам да влизам в позицията в момента да коментирам групата. Нещо за война ставаше. Частно, ние трябва да правим винаги разликата между това какво е контркултура и това какво е обикновена простащина. Защото ако трябва да говорим за мръсен език имаме, да не ти напомням, Рабле, Чосър, Бокачо, за Хенри Люр, за Буковски няма да говорим, или за най-радикалното хардпорно, което съм чел през живота си, което е написано от Гиома Полинери, сказва 11 000 камшика. Но това е контракултура. Това е нещо, което се бори с другото и използвайки много брутални изрази. Аз самия като пиша също използвам нецензурни изрази и то много често, защото само чрез нецензурни изрази понякога можеш да изразиш цялата погнуса, която идва отвътре. Но това не е като ето кметицата са понитва цицата, написано за кеф на няколко пияни мутри в вонящо заведение в РСВ-то на гарата в Пирдоп. Които имат сигурно някакво гарата към кметицата. Това е по-скоро, уличния сленг, който се използва като тухло, с което разбива мутрата на статуквото по някакъв начин. И човек трябва да може да прави разлика между тези неща. Аз не така, дефинирането не е големия проблем. Между другото, това е нещо, което често на мен, като човек, който е много активен в социалните мрежи, ми го изкарват като аргумент хората, които искат по някакъв начин да му развъд. Те, които не искат да ме нарекат дебел, викат, да, ама ти си от група, която е пяла в просташки текстове. Да. Значително много либерални хора от БХК са ми го казвали и така нататък. Смисъл, ако се срещаш на къде бия, нали? И така нататък, нали? Нали, за това се борим да можем да говорим и мръсно понякога или не. Живеем във времето на кастрираните думи, живеем във времето на думите без топки. В крайна сметка, не знам, човек наистина трябва да е много ударен в главата, за да може по този начин да вади аргументи. Еми, да, аз нямам повече какво да кажем. Това защита. Да се върнем на поп-фолк и поп-музика. Поп-музиката... Може би, само кажа. Илюстрацията за това е, може би, английската кралица, покойната вече, връчва, как се казва, не ордена, какво ги прави, ръкополага ги, Beatles. И това скандализира, мисля, че са първите от жанра, които получават ни такова отличие, скандализира тежки консервативно мислещи британци, които са получили също тази, благородници, разбира се, и много вълна отвърнати, нали, също тези рицарски звания, защото не приемат. Това ли е? Ако трябва да ви сравна с Битлз. С Битлз не мога да сравняваш ни. Битлз са революционери, както и Ролинг Стоунс. Между другото, аз обичам Ролинг Стоунс повече от Битлз. Обичам и Битлз много. Но виж колко... Обаче, виж, въпросът с премерните думи е... Твърди се, нали, че дори убийство на Битлз е на... На Джон Ленън. На Джон Ленън е заради онази фраза, че ние сме по-популярни от Исус. И се твърди, че тази фраза също е в
началото на края на зале за тяхната. Да, и за по-малко, и за по-древни неща са убивали хора, нали? Говорим за силата на думите. Думите имат голяма сила, наистина. Но, за съжаление, в България това като че ли по-скоро не е така, защото тук, ако думите имаха сила, как едни хора преди 3 години обясняха, че 10 Атанасове е не знам какво, или тук за Певски, а към днешна дата гласуваха тя да стане конституционна съдия, би трябвало отдавна да се самоубили. Но те не са и слава Богу, аз не ги потиквам към това. Аз ги обичам и бих ги почерпил с чили мое. Но Асене, истината е, че към днешна дата ситуацията е следната. На нова година ти пускаш телевизора. По БНТ дават Ивана Драгана и Таткана, които участват в програмата на годишна щетчица. По БТВ гледаш концерта на планета Пайнер, а по нова телевизия гледаш концерт на Весна и на Незнам. БТВ пуска предаването на планета Пайнер. И това не е за първи път, между другото, това правим и други пъти. Което за мен означава, че чалката е победила. Ние трябва да живеем в ситуацията, в която тези млади хора... Гледах и сръбската телевизия на нова година, гледах и другия, нали, френската. Невероятно нещо ме прави. Аз бях в Испания, гледах техната телевизия, тя е изключително тъпа. Там има една Кристина Педроче, която всяка година се съблича на нова година. В смисъл, облича с някаква рокля облечена, която представлява, да речем, някакви много малки нещица такива. От колко години го прави, ако не тази? Аз съм понеже 2 години посрещат нова година в Валенсия, който там на гостите на жена ми, която е тук. Аплодисменти за съпругата ми. Тази вече 20 години, колко станете ли така, не знам аз. Много. Усещат се като 70. Сестрани живее в Валенсия и ние ходим на гости на нова година, защото аз там лятото не мога, там е много горещо хора. Но зимата е супер, 25 градуса. И всяка година гледаме там последните години и тя се съблича Кристина Петрочи. Така, после се коментира 4 дни по телевизията нейната рокля. Но въпреки всичко, само тук може да се случи такова нещо. И ние трябва да се примирим с това. Чалката победи хора. Чалката вече победила всичко. От тук нататък ние трябва да видим какво трябва да направим в тази ситуация. Публиките се възпитават изключително трудно. Това поне го знам, защото съм учил естетика. Музиката е музика. Много е важно да кажем нещо за публиките, после ще продължим. Публики се възпитават много трудно. Е, там сме изпуснали всичко. Аз си избрах за себе си битка, в която през годините свира с провинциални симфонични оркестри, обикалям изключително много страната. Смятам, че там съм много по-полезен. Преподавам в провинцията, свира с провинциални оркестри, смятам, че това е моята мисия. Пълнихме залите и те са sold out, но публиката е 65+. Ние имаме огромен проблем. След 7-8 години ние ще сме класическа музика. Но лека класическа музика. Ние изпуснали сме това да им свидим хиндерите и да пълним зали. Но да речеме, ето, 4 тенори, които пеят арии, всичко събират се хора, пълни се. Но хората са възрастни. Няма детски образователни концерти, което трябва да е изключително важна мисия на всички управляващи. Няма работа с хората извън центъра, извън София. Няма никакво отношение към периферията. Постоянно се говорят някакви глупости, постоянно се обсъжда методиката, каква да е, как, слагат се някакви тавани, па се бутат, па такова, па пишат. Ние нямаме стратегия за българската култура, защото не може да се разберат 8-те НПО-та, които се бутат там постоянно за дювеч, кое да напише това, за да му е по-удобно, после да изкара едни 800 000 лева през следващата година, за да си гледа живота. Ние имаме огромен проблем. Още по-големия ни проблем е. Консерваторията постоянно има нулеви години за музиканти. Оркестрите ни, по провинцията оркестрите ни са от 50% чужденци. Това трябва да го знаете, защото това е факт. Те вече свират много добре, защото чужденците са много добри. Дигат страшно нивото. Но там българите са 15-20 човека. Другото са от Колумбия, от Корея, от Китай, от Штатите и от всякъде. Дали това е причината, че няма, че няма музиканти? Защото причината е в държавната политика. Не. И тези, които формират мнението, сега да не сбъркам кой от всичките, мисля, че Дачков беше този, който на тази нова година написа един... Мен ме порази с повърхностния поглед. Всички, които слушахме Виенската филхармония, нали, на 1 януари в 12 часа на обяд, той направи един опит за... Той мисля, че беше. Да не бъркам. Ако бъркаме неволно, но един е този тип журналистика в България. Волгин ли беше това? Волгин, благодаря ти много. Да, написа нещо, едва и не, че в моето разбиране на този текст, че всъщност ние сме челгарите, които слушаме една софистицирана с скъпи костюми и качествени вратовръзки, нали, чалга, която ние се доставя безплатно от Евровизия и Виенската филхармония.
когато водещи нали, лидери на обществено мнение и Силата на словото на Волгин, който и Гришо го дразни, защото печели. Ама не, той събира. Той събира в себе си. Тези хора, те са абсорбиращи, тези са скрилцани. Те събират. Никой не разбра шегата. Събираш ти скрилца. Те събират. Но месец не ми дойде, защото ще кажа. Този тип мислене. Нали? Те го абсорбират и го изразяват по смисъл. Аз съм твърдо мнение, че ако Чагата, нали, това, което ти критично го казваш, ни спечели, то спечели заради това, че хората, които би трябвало да правят култура, независимо каква словесна, изобразителна, сценична, те се занимават с други неща. Ама, само да кажа нещо. Софийска опера има представления опери за деца. Да. Заведах дъщеря си веднъж Червената шапчица. Кунчо Вълчо и кучето проверяват, т.е. ловеца и не знам кой проверявал с паспорт, някой оттам изпадат едни 50 евро. Кума Лиса помага да се реже корема на... Това е Софийската опера. Това е нещо радикално явно. Ловеца и казва, ау... Ама те удовлетворяват тази потребност. Те предлагат каквото се търси. Не, това е фантилизъм вече, за което слушаме в момента. Това е съвсем... Овеца казва на кума Лиса, която реже корема, шие корема, ао ти си с 2 леви ръце да не си от токуда. Това е истина добро. Това е много добро. Родителите се заливат в смях. Но деца гледат това. И това не е единствено спектакъл, където има такива глупости. Не, не, всички детски спектакли са фрашкани с просташки политически шеги. Нечовешки политически. Това ни е нивото. Но е... Вижте сега, ето, примерно, веднага се сещам пък за моят ученик Хари Ешкенази, който е брат на Максим Ешкенази, диригента, който пък прави това фортисимо в клас. Той пък взима музиканти, обикалят по часовете, и им показват музикалните инструменти и свират. И да децата им е интересно, защото отива някакъв музикант и му свири примерно на тромбон. И детето къде ще види тромбон на друго място? Това е пътя. Да, по този начин трябва да вървим. А това, какво дечко се написал, според мен е... Волгин, какво е написал някой трайно загърбен от късмета и стеглил късата клечка или ванец на стопост на спирка? Нали? Това е една друга тема, която няма. Който победил нас, наистина е толкова... Всъщност какво е? Аз ще цитирам Яна Карлеуша. Миналото вече лято пише писмо пространно, в което ругае нашата музика. Нарича Чалгата, ще цитирам, на Балканите, особено в Сърбия, през последните години има шокиращо увеличение на буклук музиката, наводнение от български глупости. Цитирам дословно. Ефтини аматьори в Европа за 3 динара и музикална продукция от Таджикистан. По този начин Елена Карлеуша описва, тя също прави грандиозни шоа, шоута. Слоне имаше хубаво. Нали? И тази нейна оценка подозривява нашата поп-фолк среда. Това е от август миналата година. Да. Също така тя намира българската музика за срамно нещо, което никой не трябва да слуша. И пак цитат. Сърбия и Балканите трябва да върват напред и българският турбо-буклук да не бъде нещо, което всеки слуша, освен тайно между четирите стени на стаята си. Ми, може и да пробва жената, смисъл. Има много некачествена музика, която се ражда тук, нали? Точно ли? Ема, страната родила този жанър, нали? Кафара, минава, калото и става, турбо, фолк, чави, какво ли не. Те ни казват, пичове, в смисъл, това е буклук, турбо-буклук, да цитирам дословно. Еми, сега не знам, а честно ти кажа, не мога да коментирам, защото и аз самия, като че ли в такива детайли не съм запознат с нашия турбо-буклук, защото тръгна турбо-фолк, измисля нещо, кое Рамбо Амадеус. Кажи за него някакото. Рамбо Амадеус е черногорския Франк Зато, велик човек, който... който е написал изключително много песни, като например Великата приятелю, приятелю, мърш пиздо материно, нали? И такива други много титанични песни. Е, примерно, значи, той си позволява да прави кавари на сръбски турбофолк песни, като например, слушали сте тая? Зора е, не мога да се сета кой изпълнява. Да. Да, какво прави Рамбо Амадеус? Прави един клип, на който има много овце и седи една снимка на Тито и той пее Чобани, врати се, овце твое, не му пе.
Така че много интересно и това, което трябва да, което трябва да знаем, може би. И сега докъде стигнахме, че си напълно се загубих. Ами опитваме се да си обясним вече чалгата, явлението чалга в България през погледа на автентичния чалгари, оттатък Калпин. Ние очевидно сме стигнали много далече и сме, и се е получило това, за което почнахме в самото начало да говоря, за заместването на едното с другото. Нашата чалга в момента се е превърнала, значи като спуснете канала Пайнер, без звук, ще допуснете, че вероятно се намирате на някой софт порно канал. Маските са много хубави, нали? Разбира се, всичко е много яко. Но тази музика вече не е онова, което, от което е тръгнало самото изместване. И тази музика по някакъв начин вече е превзела и заместила нашата поп музика. И поради тази причина това много се е разминало с онова, което сърбите си представят като фолк. Така си мисля аз. Нашето вече се е превърнало в някакво технологично надолско такова импресионистично преживяване. Ама не е ли пресилено от това, което казваш, не, че всъщност един чалга хит е така еротична или сексуална услуга, ама преведена на музикален език? Защо? Текстовете на тези неща, които какво се пеят? Тогава следващия въпрос, който възниква, дали е вярно това, дали е вярно, че няма, нали, руската поговорка на вкус и цвят, няма лоша музика, всичко е въпрос на вкус. Само че има един елемент, който е много важен, че вкусът по някакъв начин се формира. И той се формира, когато имаш възможност да опитваш от всичко. Когато на тебе ти предлагат само едно. И да, ето, формираш го. Гледаме Виенската филхармония от 1 януари. Да, бе, гледаш Виенската филхармония. Даже се записваме, там има лотария, нали? Значи, да ти дам пример с сутрешните ни блокове. Какво представят сутрешните блокове на нашата телевизия? Това са, започва в 6 часа, има малко шегички до 6.30, от 6.30 до 9 има едни идиоти, говорещи глави, които говорят тази неща. И от 9 часа... Освен ако не го ставам аз в студия. Да. Пазиваме Господ. И от 9 часа за малко има нещо, което трябва да е слот, култура, светско оживление и така нататък. Не, започва да бе с гала. Ето вчера започвам 9.30 асенен нещо. Вчера мисля, че беше започнах с I Feel Good на... Благодаря. Много ти благодаря за тази информация. Сте имам предвид, когато следващия път след 3-4 години си пусна това предаване за гледа звуко терапията. Но като цяло, нашата телевизия за култура отделя внимание само ако, примерно, Наско се опитва да се метне от петия етаж на Министерството на културата и ти казвам, добре. Или ако Вежди Рашидов напсува някой, нали, или нещо такова. Или, примерно, стане някой скандал в ДФК или някакви там, каквото се случваха напоследък големите простоти, свързани с българската култура. През останалото време, ние сега ли разбрахме, че Албена Данилова е концерт майстор на Виенска филхармония? Значи, че аз повтарям за Албена Данилова от 10 години, защото тя е изключителен пример. Тя е една от тези малко светулки, дето може да ни светят и да се ориентираме по тях в тъмното. Но ние имаме 21 концерт майстори на световни симфонични оркестри. Да не говорим за Веско Пантелеев, Ешкенази, например, който е на концерт Гебал. Или Сътлин Русев, който е на Романска Швейцария, оркестра на Великия Ерста на Сърбе. И така нататък, и така нататък. Ние за тези хора да говорим, говорим бавам и говорим, когато някой изведнъж измисли нещо. Нали? За първи път жена ще свири с Виенска филхармония, баба ти на припек за първи път жена ще свири с Виенска филхармония. Ама толкова си гледал, нали? Защото ние така пишем и за класическа музика. Най-бързият тромбонист и най-дебелият валдхронист, нали? Човек, който за първи път пръднал, когато изпълнява, да речем, Вивалди на сцената на Ковен Гарден, нали? Жестоко. Истина, просто сме се докарали. Това също е поп-фолк, между другото. Този тип, този начин написан. Аз Майо се казва, той също свири в Италия на такъв цигулар, но познат. Да. На родителите ми много. Той един ден така, разказваше на едно събитие на Емона Арт, разказваше годишните времена. Mm-hmm. Всъщност те са доста такъв близък селски сюжет. И той е, виж, по това време музика се е пишела за всякакви поводи и се е пишела на конвейер. Значи, не мога да се такой композитор, ако се научи Луиджи Керубини. Как се казва това, което четеш, не ли бъде, какво беше?
концерта, да го слушаш, не и разказа, който... Там либрето няма. Това, Менка... за... това е програмна музика, само че за програмна музика по-скоро можем да говорим. Сюжет, окей, сюжет. Програмто на романтизма. Не, има и такава музика, която е писана, ето, примерно, музика на водата, да тя не свира, писана, защото са излизали, нали, навън, какво е верки, примерно, там краля се забавлява на двора и слуша тая музика на водата, нали, примерно, и така нататък. Искам да ти кажа, че... толкова много музика е писана, че имаше един случай с пак, ако се не лъжи композитора Луиджи Керубини, не съм 100% сигурен, той написал примерно 480 квинтета за китар и струнен квартет и после премонтирали Парижската консерватория и намерили още 600 такива квинтета. Смисъл, той е бил индустрия, той за него се работи 15 човек и трябва да пише по 10 такива квинтета на ден, нали? Давал там на чираците ги пишат най-вероятно. Така че се е пишала такава музика много, която е приложена и която е била свързана с... с ентертеймента дори, ако искаш, но тогава ентертеймента не е бил като нашия ентертеймент, да меткаш салфетки в мият и да се степаш с охраната, нали, примерно. Така че друго е било, нали, по някакъв начин. Не знам до къде стигнахме в този разказ. Не знам какво се върнем в началото, за да вървим към края. Може да се върнем да. Само с малко позитивен такъв, защото... Но ние сме изцяло позитивни вече. Да, два часа позитивни. За чалката има такъв, аз продължавам да се защитавам като сериозен импакт. Значи, ако не се е загубил интернет, ако пуснеш на Истанбул колектив, те имат, вие започнете с Камъните падат. Значи, техният най-голям хит с милиони, примерно 10 милиони гледания, е техния кавър на Камъните падат. И той е толкова интелигентно интерпретиран. Самия клип е невероятен. Значи, аз не знам кой не би го харесал дори. Тоест, за мен продължава да е чалгата да я пращаме някъде си и да подценяваме импакта, който може да се извлече от нея. Или друг пример да дам. Хайде Истанбул колектив, твърде ориенталско и твърде... Колектив Истанбул, може би нещо. Колектив Истанбул, да. А как се казва прочето? Ами, той е на някоя турска... Е, само турски. В Истанбул колектив обикновено излезе първо това. Значи млади име. Клипа не е с голи жени. Не. Ама нашите са голи. Не, те са снимали хора, които са буквално всякакви хора. Примерно. Да, е това е. И така нататък. По някое време задавате на български. Или друг пример. Примерно, имам откриване в Ню Йорк, изложба и те казват, ти си тук български художник, трябва да ходим в... Какво ще ни изпееш? Не. Традиционно отива ли да в българската кръчма? Българската кръчма, разбира се, която си е на Бродвей, си пише български културен институт. И в този начин са го получили, получили право там, като нали, вие сте запознати с щатите, там не може, няма как едновременно да пиеш и пушиш. Тоест ти трябва да пиеш вътре, а да пушиш навън. Само в българския културен... Ако пиеш навън, трябва да пиеш в кръчма. Може и да пиеш, да пушиш всичко. Да. И отиваме там. Аз разбира се, отиваме в едно ужасно място. Просто имаше на Каменица или на Загорка, реклами много. Чудесно. Диджей, кой беше, някой беше правил филм за него, той е основният, той е резидент диджей там. Пуска се чалга, не само българска, балканска, че интернационална, аз не знаех, че румънска, но там научих за румънска. Та първо се дърпах, нали, да няма никакви хора, какво ще правим тук, как да походим, как така ще ходим тук, първо ще дойдат хората. Накрая се танцуваше по масите и всичко. И това бяха, това бяха хора, които са от елита, творчески елит. В Ню Йорк това място беше супер популярно. Дойде сервитьорката, която, като ме разбра, че съм българин, ме заговори на български, тя напълно ги игнорира дамите, които ме бяха заведнали американки. И аз вече толкова шокиран, това беше културен шок за мен, наистина. Отивам се там, аз се напълвам. Службата е в сериозен музей. Интелектуална работа никакъв не е. Да, хващаме кураторката, други художници от изложбата и ме замъкват в българската кръчма. Където те самите се качват, яко скачат на масите, хвърлят се и всичко.
И питам, това не знам вече, като заговориха на цензура неща, сервитьорката, ама ти като си ги повел, ако мислиш да ги е, те много бързо се напиват. Видаме, тук е започвата сервитьорката. Съвети към мен, нали? Между другото, между другото, с това, което разказваш, сега бях... Директорката на музея, и тя на масата горе скача, фърля се, пият. А виното, на всичко отгоре, виното е някакво калифорнийско, което е брандирано българско. На принтер, такова е. Идеално. Идеално. Като говорим за субкултура, какво ви говоря? И накрая свече е така напълно отчаян и я питам сервитерката, добре, колко крайни неща се случили, това място не го знае, доведоха ме, ей тук какво, и тя, момичето не ме разбра, на тази маса ли? Отправиха секс преди някакво седмица. Българския културен институт, където се случва, чао га, и е супер хит, повярвайте ми, питал съм, легенда е в творческите среди на Нью-Йорк. За кои среди? Творческите, художествените, аз за други не много. Ще се включа тук в момента за мен колко текстът е важен. И как тук надали може да направим разлика между... Аз между другото цял вечер, преди от проблемите, които имам с дискусията, цял вечер говорим за чалгата като някакъв изолиран феномен, което е много характерна черта при нас българите, че проблемите са ни изцяло само наши, няма друго. Чалга музиката за мен има абсолютно същите корени като наркокоридото в Колумбия, което е тяхната блада музика, взета от... Тя ми същия ритъм, между другото. И същия ритъм или гетон. Последно време, което се случва с така наречения турски хип-хоп в Германия, където пък беше взето от Ердоган, за да бъде проповядано там неговите идеи. При нас няма контекста за това как се различава наркокоридото. Никак, че ви обаче не е използвана идеологически чалгата тук. В смисъл, по-скоро тя си съществува ентертейнмент положението. Има историческо обремененост самата музика, културна обремененост, която ние тук седим интелектуално в едно мазе и коментираме, но това за един нью-йоркски творец липсва. Значи, сега бях в септември месец, бях в Веспрен, там имаше така конференция Most Balkan. И там имаше един цял панел, в който се говореше за така вечената фейк балканска музика. Където аз стигнах до извода, че ние се опитвахме да обясняваме на хора, които са в Централна и Западна Европа, че всъщност не всичко, което те си представят, че балканска музика е балканска музика, така как нас това не ни интересува. За нас това е балканска музика. Ние, ние викаме, това е, нали, мазни челгия, другото е, не знам, защото... А на нас ни е еднакво, смисъл, не ни интересува. Това не е балканската музика и край. И аз си давам сметка, че има едно голямо клише, което е летното въобще на балканската музика, че тя едва ли не е всичката е Горан Брегович, нали? И само това е единствено. И друго не съществува. А всъщност балканска музика е и Лайбах. Лайбах са словенци. Там няма никакъв фолклор абсолютно. От друга страна, ако трябва да говорим за начин, по който на мене ми се иска да бъде третиран нашия фолклор, ето давам ви веднага пример за Тубиоза. Това е, те са наистина велика група. Аз ги гледах на живо. Или има едни прекрасни молдованци, намерете си ги чуете с добши издуби, се казват, ако сте ги чували. Начинът по който от фолклора се прави рок-н-рол и то без никаква пошлост и с много самоирония. Много хубави текстове имат също. Много, да. И въобще има някакъв стереотип, прав си, има някакъв стереотип летен върху целите Балкани, от който от нас очаква да си кинем ризите, да сме всичките като герои на андерграундната Костурица и така нататък и така нататък. Ама на Балканите се случват и други неща. Аз сега имах възможност да чуя много интересни неща. Слушах едни македонци, Зори на Първа Севда. Те са такива етномузика. Слушах едни... Фолтин. Да, много интересно. Нещо като... Знаеш ли Фолтин? Не. Тези бяха нещо като по-фолклорен вариант на сръбския детки анес, за които ти говоря. Имаше, примерно, едни босненци, които бяха ска. Вокалист им беше босненски ром, и пееха ска на английски, не всякакви интересни неща такива. И всъщност World музиката е, това е една друга тема, по която нали много можем да говорим. Но клишето, стереотипа, за който ти говориш, действително се така е, има го, съществува и аз единствено твърдя, че и ладово, и стилово, и интонационно това е привнесено и подмината вече се извършила. В смисъл, нашата музика не тръгна по естествен път, поради ред причини, които мисля, че се опитахме да обхванем, не знам доколко успя. Задавахме в начало, ти го зададе въпроса, обясни какво е контракултура, какво е субкултура, не каза какво е мейнстрим културата.
Аз ти дадох пример отвънта в коридора, като си говорих. Мейнстрим е всичко, което се превръща в много казало. Той язи се мейнстрим всъщност, крайна сметка. Металика от Металика са мейнстрим много отдавна. Мейнстрим беше, да, много отдавна. И всъщност търсим отговор на въпроса какво точно е чалгата и ти направи един блестящ разбор на и разрез на това какво всъщност е това. И може би това да е към края на разговора, да се върнем към въпроса. Дано да ви е било интересно през цялото това време и в крайна сметка не знам дали сте съгласни с мен, че чалгата по-скоро можем да разглеждаме като идеология, като... Каква е идеологията на чалгата? Аз го казах в началото, ще го кажа пак. Чалгата е контракултурата на хората, които търкат талончета. За мен това е определя най-точно заряда, който носи тая музика. И то тип мислен. Това е въпрос. Да, това е Стоянова, да. При положение, че изброи преди малко няколко групи от бивша Югославия, съвременни групи, които наистина събират публика навсякъде, не само в... Особено дубиоза. Особено дубиоза, не само на Балканите, не събират публика изключително и в англоязична, и в немскоязична, и в другоязична среда, т.е. различно от балканската. Защо ние в България не успяхме и ти и твоите колеги да изкарате музика, която да се базира по някакъв начин, защо не на тези ритми, на този изказ, на този темперамент и да го преведе по някакъв модерен, съвременен, популярен, интересен начин. Нито една група не можем да покажем. Така е. Ние все още... Дори за Молдова стана дума. Да, Добдилюб всички ги знаят, може би, или са чували за тях, може би. Това защото били на Евровизия. Да. Миналата година. Два пъти бяха на Евровизия. И последно миналата година. Но ние не можахме да изкараме, дори Азис не можахме да го направим. По този начин, по който, например, една от Израел, Евровизия, Израел, Да, International ли беше? Да, International, разбира се, Азис дойде след нея и беше представител на... Да, защото Да, International също беше транссексуална там и да, точно така. Ами, много хубав въпрос задаваш, този въпрос и аз се опитвам да си отговоря много дълго време на него. Пътищата, по които тръгват българските музиканти, са няколко. Единият е... този, който говорим за чалгата, където нали, директно се атакуват някакви там фолклор, градски фолклор, кавански и така нататък. Другият път, по който тръгват е чисто регионалния, териториалния. Тоест, прави се музика, която е предназначена тук за страната. Тя спее на български, тя не може да пробие навън, тя не е експортна стока. Третите, които се опитват да правят експортна стока, обаче, за съжаление, робуват на следния порочен модел. Ние сме българските нюс. Аз съм българската Уитни Хюстън, аз съм българския Елвис, аз съм българския Еди Койси. По този начин не стане. Аз гледах сега в Унгария дубиоза, които бяха напълнили целия площад. И след тях трябваше да свират нашите хора... една група, която е Оратница. И аз си мислях, Оратница, сега след този огромен успех на дубиоза, Оратница последва, те имат такъв инструментариум, много особен, малко електроника, мнените диджеридута големи и фолклорни певици и перкусии. Дубиоза са машини, те са 14 човека на сцената и правят страшно шоу. И си казах, това е какъв мал шанс, те ще излезат последни след дубиоза. Искам ти кажа, че те хора направиха такъв купон и публиката беше вау. Значи, това е пътя. Ние не можем да сме интересни с... Не можем да сме интересни с нищо друго, ние можем да сме интересни с кривите си ритми. Ние сме криви хора до един. Ние сами си преценяме. Ние можем да сме интересни само с това. Ние не можем да сме интересни, ако пеем R&B като американците, защото нито си го изпеем като американците, нито американците са приятели за R&B изпълнител, като от изперих. Нали, по никакъв начин. Затова това, нали, което го гледам на мене ми е смешно, защото... Но ето има млади хора, които да речем много работят, аз пълно им се възхищавам. Примерно се сещам за една Керана и Космонавтите. Изключително работоспособно момиче, много интелигентно, фурия на сцената, така трябва да изглежда една фронт дама. Веднага се срещат за въпросите с пълни места, за които ви говорих. Това са младежи, които успяват да дърпат младежите, успяват да ги канат да слушат друго, освен чалга. Веднага се срещам за други такива примери. Лошото е, че ние 95-та година натикахме това, което трябваше да е на повърхността, го натикахме обратно в мазето. Трябва някъде да рестартираме. Трябва да тръгнем отново от мазето. И това го говоря за всичко, и за политиката, и за музиката, и за изкуството. В мазето се намират най-интересните неща. Оттам ще дойде нещо, ако дойде въобще. Ама аз се опитам да намеря отговор на друг въпрос. Дали всъщност това е голяма драма, защото този тип музика тя е такава, че
като я слушаш, започваш да си тектуваш. Не може да си тектуваш. Едно от най-гледаните неща в интернет е Baby Shark, там си тектуваш. Това е много. Детските песни са най-гледаното нещо в интернет. Ама не, те въздействат в друг начин. Те не тъбисите. Аз съм бил свидетел на това и застава. Ето кой е дал стои на това, че застава пред телевизор и почва да се стои. Нали знаеш, че става скандал в BBC, защото сценарният екип на тези търисите има бюджет за наркотици, защото иначе не може да пише толкова интересно целите за това. Това не съм го знал, но ще те попитам. Но мислята ми е друга, дали това всъщност е такава драма, че трябва да обявим загуба на един драма е, че, драма, а сега е, че няма нищо друго, освен това. Да. Всъщност, това е драма. Всъщност, нали, окей, това е един стил на философия. Тук си Геобелс, който е казал една лъжа повторена 200 пъти става истина. Аз си повярвам, че ние сме избрали своя логичен път към поп-фолка, а когато имам среда, която ми предлага и друго, освен поп-фолка. А защо тогава преди 10-на, може би малко повече от 10-на години, всичките тези, нали, ние доста от тях ги така скипнахме, защото не можем да ги обемем всички. Огромен обем от време. Иван и Драган и какви беха там, нали, както ти ги избори. Те в един момент се опитаха да, и може би успешно го направиха, и взеха да звучат едни доста твърди китари от техните парчета, опитаха се да звучат като рок изпълнителки, като някакъв Сузи Клатов. Имаше такъв момент някакъв, да. И това как си го обясняваш? Част от аранжимента, ти може да аранжираш и с много твърди инструменти, може да аранжираш плазно мане. Ама тия дето штрайка с кръсти на масата, те не се интересуват от дисторшена на китара. Това не е задължително. Един много хубав клип, на който тя послугова, с предложение с някаква така концертна програма с градовете. Всичко е възможно. Повярвай. Не трябва рок звученето. Това се опитам ти кажа. Не им трябва рок звученето. Не избрали са в момента. Служат твърди китар, защото да не им трябва. Между другото, Шинигон написа това. Мисля, че Шинигон, да. Мисля, аз току-що им написах да дойдат да заповядат, ако искат нашите приятели от Геосен. Но... да приключим, може би, наистина с един-два последни въпроса от залата, ако има някой. Много ме интересен един феномен, който от 15 години го наблюдавам, вече след 2005-2007, където се появиха много групи, които реинтерпретираха така наречените чалга класики и ги поставиха в абсолютно нов контекст, в случая наистина в предвид за контест, където не е кавър, който е от любов направен. Да. А така наречения гавър. Дори не е гавър. Имаше момент с гаври, където задържават в V-Box, сега много видеа се кидоха и каймаха такива ой кавъри на баща ме кондуктор. Да, да, да. Но примерно сега те да канат концертите правят гаври на Камелия. Те ли казват феномен? Но, те ли казват изключителна група? Има, за мен това е много, много важно за обсъждане, защото големият проблем на чалгата, както ми обясняват вие, че един вид липса. Това е дефиницията за чалгата. За мен, че е липса на други альтернативи. Най-сериозният проблем. В смисъл, той ни е довел до това чалгата да е единствена и неповторима. Едно от нещата, които довел до това. Факт е, че на времето, споменахме по-рано Крокодил, на времето Крокодил направи кавър на Stand By Me. В случая в България нямаме Stand By Me, имаме Камелия, имаме Шампанско и Сълзи, примерно. Което не е нейно, е на Индира Радич. В тази връзка за мен е било много интересно да си мисля, защо всъщност се получава така, че има някакви нови реинтерпретации, които не са гавър в същото време, не е просто гавър с музиката, са сериозни интерпретации. Аз за ТДК сега разбирам и съм сигурен, че са направили нещо много яко, защото ТДК за мен това е групата, която наистина много горещо ви препоръчвам да чуете всички, но аз, доколкото знам, има няколко опита за противопоставяне, т.е. за така наречените иронични кавери и саркастични, не се получиха до един на поп-фолк паркет. Тоест някак си този заряд, нали, на това толкова много да мразиш и ненавиждаш тая музика, както примерно правните пънк групи правят с социалистическите песни, примерно комунисти, комсомолци, пионери на контрол, или пък Здравей, здравей, Софийска асамблея, която си подиви изпълнявахме и така нататък, нали, това го няма. Някак си имаше една песен там за Азис, която не се знаеш кой точно я направил, която си погледна по-скоро е тъпа. Не обичам такъв тип по този начин послание. Не знам, сигурно могат да се направят интересни неща, между другото начинът, по който Playback, че речем, ремиксират The Final Countdown, която аз ненавиждам, но те са направили 6 изключително ярки ремикса на това парче. Сигурно мога да се направи с поп-фолк, ако се яви някоя така група и го направи, сигурно добре дошло. Аз нямам нищо против интересна истината, но доколко това се случи, тъпълно се наблюдаваме и доколко си има публика за него. Защото всъщност това е за мен идеята за въпроса по-скоро, че
Той като да снимаш... Като напред, да като, точно пред това... Като да снимаш консервите от Супи Кембъл, нали, това, което прави, да речем, Енди Уорхол, това мога да направиш и с поп-фолка, нали, да използваш, да го използваш като някакъв тип експозиция, да направиш авангардно изкуство, що не. Според мен е интересно, обаче според мен това няма да стане хит. Така си мисля. Но не намерихме отговор на въпроса какво точно е контракултура. Как го зададе ти в началото на разговора? Не, контракултура, аз обясних какво е. Какво е чалвата? Да. И какво е поп-фолк? Може би дамата да кажа. Може ли да ви предложа нещо оптимистично? Mm-hmm. Разглеждаме сега. Чалгата сега. Поп-фолка сега. И няма нищо друго. Да ви припомня. Захари Стоянов. Бебеците прилачат. Да ви припомня Леко Константинов. Как да не обичам нашата българска музика, ама истинската, а не оняс кривини, дето завъртат едни орнаменти и едни листца и едни крушови дървета. Това е от тогава. И въпреки това отново идва музика. Тоест, това е цивилизационна битка, която просто се води от 150 години. Защото това за мен е поне поп-фолк, едно малко по-прилично дума за чалга. Както майките не използват дума с Г и З накрая, казват тълпенце. Това е съотношението за мен като филолог между поп-фолк... И не пърдата пръцка. О, да, пъчеш, да. Точно така. Много ви благодаря за това, което казвате, между другото. Това е най-оптимистичното нещо, което чувам от тази вечер. Съвсем спокойно. Просто телесното не може да победи. Тоест, тая битка ще си я води, може да дълги години. Ще си я водим, разбира се, от нас зависи и не е победим. Може ли аз да кажа нещо? Всяка културна кръчма по морето, сигнала за гасенето. Уседихме го данъс, за това не ми се победите. Много ви благодарим, че дойдохте. Да, наистина. Това разбира се, много благодарим на Г8. И на всички вас, ако някой ме надприказва в контракоментар, това е той. Четири години общински съветник все пак. И толкова субсидии. Абсолютно.